Лия. В халето на прашкото летище Розине видях Владо. Не предполагах, че ще се качи в нашата машина, нито че е българин. Когато тръгнах да разнасям обяда, Владо ме помоли да седна при него. Щял да ми говори. Имахме десетина пътници, сезонът не беше започнал. Пилот беше чудото Чудомир Илиев, един от най-разбраните командири от малкото, които не се отнасят с нас, като са слугини. Отидох при Владо. Пихме кафе, говорихме. Харесваме се. Помоли ме да скрия портфейла му от митницата. След полета закарах Владо до дома му и се прибрах да го чакам вкъщи. Дойде точен до секундата. Косата му беше мокра, ухаеше на ятаган, а по очите му личеше, че се готви за лесна победа. Нито тогава, нито дори седмица, по-късно позволих на това красиво момче да ме замъкне в леглото. Цяла нощ разказвах на Владо за Иван. Приписах му всичките си любовници и така се увлякох, че когато свърших разказа. Навън беше светло. Чувството, че лъжа, все още не беше ме обзело. Луди сме един за друг. Задъхвам се от любов. За първи път изпитвам чувството за пълна сигурност. Ваня Панева, майката на Владо, е модерна и красива жена. Баща му е едновременно воинствено строг с униформата си на военен лекар и ласкав и добър в цивилната обстановка на дома им. Владо им е разказал всичко. Родителите му знаят за Иван и това не ги скандализира. Владо завърши економика на филмопроизводството в Прага и от 1 септември ще работи като директор на продукция в киноцентъра. Кандидатствал е ту за актьор, ту режисура и четири поредни пъти не са го приели. Мога да си представя каква травма са му нанесли. Кога най-накрая професорите ще се научат да разбират от мъже? В театрите грозни и бездарни мъже, колкото искаш. А такъв ангел, като Владо е оставен зад вратата. Нервене, спилошо сънува порозовява като момиче, но в миг мускулите на стомаха се свиват и лицето му се разкривява в гневно изражение. Раздрусвам го, скача, разтърсва коси, прегръщаме. Обичам те, Елия. Щастлива съм. Баща му ни дава ключовете и три дни се любим във вилата им над гара Бов. С всеки друг тези 72 часа биха ми умръзнали. Излитам на последния рейс до Москва и излизам в отпуск. През цялото време умът ми е в София. Преспивам в кошмари. По обратния път имам чувството, че самолетът едва се влачи. Посрещаме Ваня Панева. Владо отишъл да плати курортните карти. Вечерта заминаваме за морето. Лия Мила казва майка му. На времето го мъчихме с учителка по английски. Не прояви никакъв интерес. Може би, ако поживее с полиглот като тебе, ще му уври главата. Ако езикът не пречи на любовта ни, отговарям аз. Ваня се смее. Обичам тази жена. В 7 часа вечеряме в руския клуб. Както казва полковникът, двете семейства, младото и старото. После сядаме в колата и потегляме. Владо обича да кара. Шофира справи ръце. Спортно, бързо с вдъхновение. Обичам да гледам как фиатът се подчинява на волята му. Днес е минало първото ми дело. Иван не е оспорил заявлението на адвоката и след задължителния помирителен срок ще се гледа второто последно дело. Времето е лошо, вали дъжд, морето е бурно, но това не се отразява на настроението ни. Пропускаме закуската, валяме се в леглото до обяд, слизаме, хапваме и отново се качваме в стаята. Имаме машина за кафе, няколко книги, касетофон и леглото. На края на първата седмица управителят на стола все още не ни познава. Вечерите прекарваме по дискотеките или в някой хотелски бар. Златни пясъци са пълни с нощни заведения. Второто дело е насрочено за края на септември. Днес е последният ни ден на морето ще замина за София с чувството, че оставям рая зад гърба си. Кой знае защо, не мога да се отърва от мисълта, че нещо е безвъзвратно загубено. Десета глава. Аз. Второто дело е на 9 октомври в 8.30 сутринта, а в 10 Йордан и аз трябва да се явим на художествен съвет. Лия довежда приятеля си. Запознавам ги, сядаме да чакаме адвоката. Йордан е направил експозе. Използвам времето да го прочета. Очакваме атаки и обвинения трябва да оточним защитата. В 9 часа още не сме влезли в залата. Нашият герой е силно уязвим и ще бъде истинско чудо, ако се промъкнем през ситото на репертуарната комисия. Йордан е оптимист, но моето чувство е, че ни чака провал. Мина времето на наивниците, казвам аз. Всеки три кличи от километри. Ще се защитим с техните доводи. Упорства Йордан. Как ще пречистим нашия герой, ако не го прекараме през иглените уши на порока, на престъплението, ако не го накараме да се колебае, ако не го принудим към мъчително извисяване над пропаста, преди да стане последовател на Христос. Петър е бил скептик и престъпник. В девет и половина ни викат в залата. Влизаме. Лия застава до адвоката си, аз от другата страна на банката. Заслушвам се в текста на молбата й. Звучи отвратително. Иван Троев пие, групе, не изпълнява съпружеските си задължения, не внася пари в къщи, егоист и егоцентрик, маньяк и кариерист, абсолютно безразличен към съдбата и професията на жена си. Лия слуша с наведена глава. Бузите и плъмтят. Съдята се обръща към мен. Ще оспорите ли молбата на ищеца? Не. Съгласен ли сте, че бракът ви е дълбоко разстроен, че не подлежи на спасение? Да. Искате ли да се разведете с вашата съпруга Лилия Иванова Манова? Лия вдига глава, гледаме се. Имам чувството, че се срамува, но миг по-късно, когато отговарям, да, лицето и изразява облегчение. Делото свършва. Тръгваме към изхода. Владимир Панев се запътва към нас. Адвокатът е зад гърба ми. Таксито чака, вика Йордан. Обръщам се към Лия. Треперя, идвам и да я пребия. Никога не съм чувал по-подъл и погносен пасквил, казвам аз. Иван е побързай, продължава да вика Йордан. Тръгвам, чувам гласа на Владимир Панев. Много сте чувствителен. Тонът му плаче за побой. Но Йордан ме повлича по стълбите. В 10 без 5 сме в театъра. Съветът е събран, започваме веднага. Говори директорът. Речта му в никой случай не е защита на пиесата. Дрънка за Макбет без всякаква връзка разказва комични случки с берлинския фулксбюне. С Любимов, бившия директор на театъра на Таганка и нито дума за качествата или достоинствата на пиесата, която предлага в репертуара на собствения си театър. Йордан и аз изчакваме мненията на колегите и грешим. Разпъват ни на кръст, късат меса, бъркат ни в душите, търсят смъртните грехове, известни на християнството. Говорят режисьори, драматурзи, артисти с звания и нито дума в подкрепа. Изсипва се злоба аматьорски забележки, фантастично количество политически инсинуации. Йордан ми отстъпва думата. Ставам. Запазил настроението на бракоразводното дело, казвам. Срам ме е, че съм сред колеги. Излизам и отивам в бар Славия. След един час идва и Йордан. Носи писмена резолюция – Пиесата Хроника на Хаджиеви от Иван Троев се приема за работа. Препоръчва се на автора да се съобрази с мнението на съвета. Напушваме смях. Как постигна това решение? Питам аз. Чрез внушение, отговаря Йордан, но лъже. Ще мине време и аз ще разбера, че е говорил за развода ми. Троев е в тежка травма. Вие сте длъжни да му помогнете. Разбира се, когато научат това, ще бъде късно. Защо? Ще попитам аз. А Йордан ще отговори. Воювам с всички средства. Лия. Днес е погребението на Златко Соколов. Сутринта взех решението от развода, внесох таксата по държавен бюджет и напуснах съда като свободен човек. Обядваме в дома на Владо. Изказват ми съболезнования. Приемам ги, макар и да не ми е мъчно. Вторият мъж на мама беше човек, който нямах основание да обичам. Владо настоява да дойде на погребението. Днес започва ноември, но денят е слънчев и мек, като през май. Паркирам на централни гробища. От два месеца. Не съм виждала мама. Изрусила се е, свалила е 5-6 кг и сега в черна рокля, с черни чорапи, изглежда красива. Целувам я, представям я на Владо. Отделяме се, мама казва. Това момче ми харесва. Макар и на погребение, аз съм щастлива. Смайваща тълпа изпраща доктор Соколов до вечното му жилище. Какви са тези хора? Питам аз. Клиенти, отговаря мама. Не мисля, че тази смърт я разстройва. Паневи искат да се запознаят с родителите ми. Намирам баща ми по телефона. Обяснявам, че трябва да го представя на годеника си. Давам му инструкции. Обещава да не проваля щастието ми. В 12.30 Владо и аз влизаме да го чакаме в унгарския ресторант. Баща ми се появява. Постарал се е да добие шик. Разговорът започва непринудено. През войната летището, на което е служил, било разположено някъде край Прага. Припомнят си бирарии и винарни. Пият палинка и бързо се сближават. Не е минали час и те вече са на Владо и Иване. Разговорът отскача от малостранските кръчми на Винохрадския театър, от традициите на биропроизводството на уражейните заводи с Броевка, от обувките Бата на порцелана Розентал, с който още си служа в къщи. Разделяме се в три часа. Баща ми ме целува, подава ръка на Владо и обещава на пети в събота точно в 8 да дойде на вечеря у Паневи. Когато оставаме сами, Владо казва, възхитен съм, винаги съм изпитвал уважение към леците. Сега знам, че съм уважавал презрението им към смърта и любовта им към живота. Не отговарям. Палинката ме е хванала. Владо трябва да се върне в киноцентъра, а аз искам да спя. Тръгвам през градината на Севе. 40 мъченици. Излизам на Толбухин и влизам в градската градина. Вървя бързо, почти тичам. Мечтая да взема душ и да легна. С париферното зрение виждам русата коса на мама. Спирам, Майка ми и едър, мускулест мъж се целуват под една от плачещите върби. Мъжът е много по-млад от нея и много по-малко активно участва в целувката. Аз, есента отново ме подведе към пиене. След едногодишно въздържание отново изпадам в алкохолна дупка и отново в бар Славия. От време на време се появява Петър Вълков. Започнал е да пие здраво. В началото мълчахме, но скоро Петър започна да развързва езика. Мима ходи с Салабашев, каза един ден. Получих призовка за бракоразводно дело. През ноември, не помня датата, дойде, поръча водка за двамата. Петър не е от най ларшо от мъжете, с които съм пил, и каза. Разведох се, не му задавам въпроси. Седим и пием. Мима е пуснала слух, че съм импотентен, каза веднъж. Друг път. Лия се готви да се омъжи около коледа. Излезе му някакъв превод, надписа ми го. Но още същата вечер забравих книгата в таксито. Една седмица не се появи. Но когато му мина, донесе втори автограф. Беше Джеймс Джойс, портретът на артиста, като млад човек. Зачетох го, но губех ориентир, скучно ми беше и му го казах. Петър отговори. Винаги съм знаел, че си от интуитивните писатели. После изчезна, но когато го стегна шапката и му се допи, цъфна отново. Сърдиш ли се? Не, разбира се, отговорих и отново се запихме. Петър не беше загубил времето си и се появи с цял куп новини. Антон Салабашев заминава на работа в Брюксел. Разбира се, и мима с него. Годеникът на Лия започнал първия си филм като директор. И така нататък. Слушах го с чувството, че става дума за хора, които не познавам. Заминах за Петрич. Мама и Леля Зоя ме посрещнаха като Господ. Чудеха се какво да ми изготвят, а аз се излежавах, четях, докато започнах нов роман. По-късно си дадох сметка, че пиша автобиографична книга. Заведоха ме при баба Ванга, прословутата Петричка врачка, но от врачуването не излезе нищо. Махай се, уморяваш ме. Не си сам, а в тебе има хиляди лица. Изтълкувах думите й като намек за литературни герои. Но няколко дена по-късно Ванга казала на Леля Зоя, че с мой близък човек ще стане нещо страшно и то ще дойде от гласове в кутия. Заминах за София при слънчево и весело време, а на централна гара ме посрещна сняг, студ и киша. Лия, излитам за Цюрих, последният рейс преди сватбата. Имаме насрочена дата за 15 декември, другата неделя. Взимам всичките долари, с които разполагам, тайни и законни. Ще преспим на летището и в понеделник сутринта ще направя сватбения си пазар, нося изписък. Ще поднеса скъпи подаръци на хората, които обичам, а аз обичам Владо и родителите му. От Шпрайхенбах купувам, а кай с две тон колони по 10-вата, огромен пакет, но като си представям лицето на Владо, мъкна го смазана, но щастлива успявам да го внеса в машината и да го скрия зад касите с бира. За Ваня купувам един прекрасен балист ток за Владо Старши Сребърна Омега. За моя Владо, позлатен Константен Вашеро. Останалите долари разменям за франкове и накупувам всевъзможни джиджевки, дранкулки, цигари, уиски, шоколад, кафе. Връщам се на летището, свалям обувките и лягам на седалките. Уморена съм, всичко ме боли. До обратния рейс има цели 3 часа. Мога да правя каквото поискам, а аз искам да спя. 11 глава. Аз. На 11 декември сутринта звънецът ме събуди малко след 8. Бях сигурен, че е Петър Вълков, но за моя изненада отворих на Стефан Дяков. Бързам, Иване, каза Стив. Колко време ти трябва да излезеш от комата? Стив намекваше за сношно пиянство, сигурен, че такова се е състояло. Някога Дяков и аз бяхме близки. Преди години заедно започнахме да печатаме първите си разкази. Критиката ни слагаше един до друг, възлагаше ни надежди, като първото градско поколение писатели след войната. Тогава нямахме нищо против да ни третират като генерация. По-късно, всеки от нас пое пътя си. Стив предпочете кариерата, ожени се, сви знамената и престана да се появява на пиянските маси. Това направи впечатление и започна издигането му. След романа за покойния художник Асен Москов, Стив стана заместник главен редактор на едно от изданията а на следващия мандат беше избран в управителния съвет на Съюза. Формално нашите отношения се запазиха, но хладината, която сама се промъкна, беше достатъчна, за да ни държи на дистанция. Какво има? Попитах, едва потискаш тревогата си. Стив не беше човек, който би досаждал толкова рано, без съществена причина. Дяков изчисти обувките си от сняг, разкопча кожуха, влезе и без да сяда, каза, жена ти е задържана за валутна спекула. Тя отдавна не е моя жена. Доколкото зная, тези дни щеше да се омъжи. Стив Кимна. Годеникът и родителите му са се измъкнали. Знаеш как стават тези неща? Покрай тази история са излезли наяве и други подвизи, а тя, не ми се сърди, но се оказа жена с биография. Собственото и семейство, ако може да се нарече семейство, тази лудница, заявило, че нито има представа за валутните и машинации, нито иска да знае какво наказание ще й бъде наложено можеш да се запознаеш с обвинението и да наемеш адвокат. Ако откажеш, ще назначат служебна защита. За каква сума става дума? Точната цифра не знам. Около 20 на хиляди долара. Абсурд. Сумата може да се окаже по-висока. Затворът я заплашва реално. Седнах за Майан, кръвта бучеше в ушите ми. Лия. На аерогара София започна усилена проверка на багажа. Не познавам нито един от митничарите. Цивилни лица претърсват самолета. Намират две ръчни чанти, пълни с Библии, издадени в Лондон, и цял куп антибългарски материали. Разбира се, намират и моя багаж. Пазя касовите бележки, предавам ги на възрастен капитан от гранична служба и се готвя да изляза от машината. На изхода ме спират възпитано, но категорично. Вие ще дойдете с нас. Подчинявам се като в сън. Италианките плачат, лъжат, заплашват, молят се на Бога. Аз седя в единия край на машината и се мъча да хвана погледа на командира. Яким е човекът, с който излетяха на първия си полет. Някога обичаше да казва, че е мой кръстник, а и е неведнъж е правил намеци, че ме харесва. Сега пилотът говори с контролерите, пушат долу на пистата и умишлено не поглежда към мен. Не издържам, отивам до вратата. Яки ме, какво искат тези хора? Помоли ги да ме пуснат. Моят годеник чака в халето. Яким свива рамене безучастно. Цял час по-късно потегляме към гарата. Виждам Владо. Скача и тръгва към мен. Спират го. Какво има? Какво става? Не му отговарят. Качват ни в коли, италианките в една, мен, в друга. Тръгваме за града. Поглеждам през рамо. Фиатът и Владо ни следват. Обземаме амок. В миг цялата лудост, на която съм способна. Избива, забивам ногти в лицето на единия от придружителите и превръщам кожата му в кървава маска. Аз влязох в кафенето на писателите. Нямах ясна представа какво чувствам, още по-малко какво искам да направя. Седнах, поръчах кафе, изпих го. Нито един писател нямаше по масите. Беше рано за алкохол, но бях толкова зашеметен, че поръчах плиска и я изпих на екс. Когато ми сервираха втората, портиерът въведе някакъв полковник, посочи ме с пръст и каза. Това е Иван Троев. На масата седна офицер с медицински знаци и запали нервно цигара, без да пита склонен ли съм да търпя компанията му. Готвех се да го помоля да напусне, когато го чух да казва «Моят син е злополучният годеник на вашата бивша съпруга». Почувствах облегчение. Ако Залия се застъпаше военен, па макар и лекар, шансът да се отърве ставаше реален. Вашият син е настоящ годеник, аз бивш съпруг. С какво мога да ви услужа? Какво знаете за надчета в бар? Как беше? Май славия. До надчет не се стигна. Кой го осуети? Предполагам тия, които установиха, че вината е пресилена, «Вярвате ли на думите си?» «Да!» Полковникът повика сервитьорката с заповедническо штракане на пръстите, поръча кафе. «Твърдите, че Лилия, е, че бившата ви жена е обвинена невинна?» «Така ли?» «Не аз твърдя това. Дознанието го доказа. Моите сведения са други. Не знам откъде черпите сведенията си. Все пак тя беше моя жена. Донесоха кафето. Полковникът скъса плика, изляза харта в чашата, смачка хартията и я постави в пепелника. Тогава нещо ме накара да я извадя и да я сложа отстрани на чинийката. Жизнен и нахакан мъж. Полковникът не скри раздразнението си. Тук така е прието, казах аз. Както и да е. Щом в надчета е невинна, може би ще и признаете някаква вина около германския терорист. Бръкна в джоба си, извади лист и прочете с речейки. Ян Вагнер, запознат ли сте с този случай? Да. Може би знаете, че Лилия е живяла с него като проститутка. Дръжте си езика, още веднъж тази дума и ще ви изхвърля на улицата. Уважавай пагоните ми, писателче, а ти уважавай бившата ми жена. Мълчахме известно време. Чувствах колебанието му. Не знаеше да си отиде, да остане, да смекчи тона или да прибегне до да открита грубост, чието последствия не можеше да предвиди. И все пак очаквам да ми отговорите. Лия и аз бяхме пред развод. Имах връзка с една жена. Понесе го тежко. Тогава на морето се запознала с някакъв мъж. Който се представил за швейцарец. И се оказало, че е германският терорист Вагнер. Точно така. Но тя е била негова. Нека я нарека приятелка. Ако намеквате за любовница, такова нещо не ми е известно. Вагнер е бил клиент на нейния бар. Когато са го заловили, тя е била с него. Срещнали се на плажа и той я е поканил да пият кафе. Абсолютно нормално предложение, още повече от човек, който всяка вечер получава внимание и стол в бара. На негово място, вие как бихте постъпили? На нейно място, вие бихте ли приел такова предложение? Разбира се, сериозно. Напълно. Само простак би отказал такъв акт на внимание. Полковникът извади железен лев и го остави до смачкания плик на захарта. Знаете ли какъв е бил баща й, или поне къде живее Вуйчуи? Лия не е участвала в избора на бащината си професия, колкото за вуйчото мисля, че именно той е виновен лия да е там, където е. Ако сте човек на място, ще се помъчите да изясните точно този въпрос. Лия и преди получаваше долари. Смешно е да бъда обвинена в валутни афери. Ваш дълг е да разясните това на колегите, офицери от милицията. Не ме очете на дълг. Аз зная кой е моят дълг, а то е да отделя сина си от тази, от тази. Жена. Ако наистина го искате, вие сте сляп ретроград, а ако го постигнете, вашият син е най-обикновен дрислю. Полковникът скочи. Вие ще се държите ли прилично? Ще затворите ли проклетата си уста? Тук не. Полковникът излезе като табун коне, скочи в една волга, задави я с газ и след дълго форсиране, кашляне и изгорели газове все пак потегли. Лия лежа в затвора. Сама съм в килията и в живота. Безразлично ми е. Ще изляза от тук. Не могат да ме държат безкрайно. Иван ми изпрати адвокат. Какво си мисли този християнин, че ще му бъда благодарна до гроб? Не знам каква игра играе с отвратителната си добрина, но това ме дразни повече, отколкото ме трогва. Владо се скри. Да върви по дяволите. Майка ми и младият и любовник ядат парите на покойния Соколов. Баща ми разнася изграда, маняшките си костюми и не се интересува от пропадналата си дъщеря. Показа ми протокола за обиск. В къщи не са намерили нито цент, макар че сигурно са разковали и паркета. Конфискували са колата и всички предмети, които пренасях. Уволнена съм дисциплинарно и не друг, а Балкан. Ме дава под съд. Примирила съм се дори с затвора. Когато на човек не му върви, не му върви. Мога да вия като кучка и какво от това, ако Божидар беше жив. Единствената мисъл, която ме занимава, е щях ли да бъда тук, ако някъде из Африка не бяха застреляли Божидар Стоев. Едва ли и сълзи не ми останаха. Мръсна съм, мързи ме да поискам да ме заведат в банята. Следователят е готов с делото. Не знам какво чака. Неизвестността е по-лоша от всякаква присъда като си представя, че сега щях да бъда законна съпруга на онзи плъх Владимир Панев. Получавам позиви за повръщане. И охрата спада към жълтите цветове. Аз, според адвоката Димо Вергилов Димов Лия, ще получи наказание от една до три години лишаване от свобода. Единственият начин да й се помогне е да се убеди и щецът да отегли обвинението си. Непосилна задача за човек като Иван Троев. Срещнах се с Стив Дяков, казах му мнението на адвоката. Стив беше с жена си. Отиваха на откриването на новата изложба на Васил Каров. Зоя каза: Стив ще отиде при генералния директор. Вие сте Луди, викна бившият приятел. Ние сме хора на парото. Нямаме право да се бъркаме в работата на правосъдието. Ако не го направиш, сърди се на себе си, каза Зоя. В очите на Стив видях, че тази заплаха му действа. Ще видим, неопределено отговори той. Зоя се вдигна на пръсти, целунаме. Не се тревожи, Иване. Аз ще имам грижата Стив да свърши необходимото. Прибрах се вкъщи и седнах зад пишещата машина. Останах така повече от час, докато в един миг започнах да пише биографията на Лия. Не знаех защо го правя, нито къде ще изпратя този опус. Пишех с кърваво вдъхновение, подсъзнателно знаех, че съставям уникален документ. История се пише с факти, дати и събития, аз пишех емоционална и рационална и квиетична история на един млад живот и неговата разруха. Авики Ира Урава. На санскритски това означаваше агония и стенание. Не помнях как и чрез какви източници тези две думи бяха достигнали и останали в съзнанието ми, но сега ми помагаха да разкрия подбудите, причините и последствията, довели ли я до следствения отдел на централния затвор. Когато свалих последния лист от машината и нирваната на опрощението се стопи в реалността разбрах, че съм писал 3 часа без прекъсване и съм съставил 10 страници история за ужасяващото разминаване на човешките измерения и житейските възможности. Късно през нощта сложих страниците в плик, адресирах го до професор Богдан Латин, отидох до тях и ги пуснах в почтенската му котия. 12 глава. Лия. И следственият отдел ще празнува посрещането на нова година. Получаваме кюфтета с гарнитура и компот от круши. Тук съм близо месец. В последните десетина дена нито един път не съм виждала следователя. И адвокатът не е идвал. Забравиха ме. Поне една книга да имах. Получаваме единствено вестници. За първи път знам какво става по света. Тежко е да посрещна нова година в затвора. Как посрещнах миналата? Вече не помня. Аз продължавам да чакам. Латин не се обажда. Дошло му е до гуша и от Лия, и от мен. Адвокатът заминава за провинцията. Докато не отшуми новата година, не мога да действам, каза той. Около празниците животът замира. Прав беше, но това не ме успокояваше. Нищо не знаех за Лия. Поисках свиждане. Оказа се, че наследствените не е разрешено. Не ми оставаше нищо, освен да чакам. На втори вечерта Димов се обади по телефона. Видях я. Изглежда спокойна, но, извинете за откровеността, останах с впечатление, че ви мрази. Мен? Да, вас, Нарича ви и християнин с всичкото презрение, с което може да се натовари тази дума. Как си обяснявате такова поведение? Освен със срам и неудобство. Не си го обяснявам, но искам да знаете какво ми направи впечатление. Когато паузата стана непоносима, попитах: Разбрахте ли защо бавят делото? Не. И следователят е озадачен. Прокуратурата има някакви спънки, но какви и от какъв характер. Не знам. На 4 януари вечерта Латин ме намери в Славия когато го видях да се провира между масите, не повярвах на очите си. Как издържаш в тази дупка? Отпусна се до мен, поиска газирана вода и спия, сложи ръка на коляното ми. Утре ще мина да те взема. Точно в 8 зет ми ще ни чака. Латин избягваше да ме погледне. Предпочетох да не го товаря с признателност, способна да развълнува и без това болния старец. Много хора прочетоха писмото ти. Няма да крия, едни го третират като спекула, други обаче видяха престъпни пропуски. Зет ми е един от тях. Латин стана. Гледай утре да те намерят трезвен и обръснат. Когато професорът си отиде, почувства глад. Платих и се преместих в ресторанта. Поръчах кашкавал пане, изядох го и се готвех да вървя, когато видях русата глава на Панев да се оглежда в баровите огледала, когато си срещнахме погледите, пане вскочи и почти тичайки дойде на масата. От Лия знам, че пиете тук, аз не съм дрислю. Но и глупак не съм. Вие ако търпите рога, аз не. Седнете, вдигнах тон и този път, без да се насилвам, почувствах кръв в главата, нервни спазми в ръцете. Седнете и се дръжте прилично, иначе. Ей, Богу, ще ви пребия. Ти мен, нещастен алкохолик. Да излезем навън, станах. В огледалата видях Панев да взима кожуха си от гардероба. Сложих балтона, вдигнах яката, обърнах капаците върху джобовете, закопчах го. Вървях по стълбите, Панев ме следваше. Купих цигари от гардероба и почувствах два удара. В лицето от студа, в тила от юмрука му. Успях да затворя вратата и да я затисна с крак. Когато мина замайването, пуснах бравата и зачаках появяването му. Миг два отворих. Нямаше никой. Потърсих го на платформата на портиера, отново никой. В бара също. Влязох в туалетната. Прозорецът беше отворен. Панев беше избягал през него. Лия. Следователят ме повика. Прочетете това. Връчи ми няколко машинописни листа. До средата на втората страница още не си бях дала сметка, че чета собствената си биография. Увлякох се. Къде от умора, къде от нерви, сълзите ми сами са потекли от очите ми. Започнах да чувствам почерка на Иван Троев, и подсъзнателно да ликувам. Вече знаех, че ще бъда свободна. Четях разсеяно. Малко стигаше до съзнанието ми, но заедно с радостното чувство, отвътре се надигаше непозната омраза. Аз мразех за първи път в живота и предмет на тази омраза беше човекът, на който дължах всичко. Мразех Иван Троев. Следователят ме изчака да прочета листовете, взе ги от ръцете ми и грижливо ги прибра в плик. Процес няма да има, каза той. Кога мога да си ида? Веднага станах. Как така? Мога да отворя вратата и да си отида вкъщи. Можете. Тогава аз, аз си отивам. Не ви задържам. Знаех, че съм свободна и все пак не вярвах на ушите си. Ще ми отговорите ли на един въпрос? Кажете, като че ли съжалявате, че съм свободна? Вие сте свободна временно, отговори следователят. Рано или късно на вашите покровители ще им омръзне да ви вадят и тогава. Бръкна в бюрото и измъкна доста дебела папка. Тогава ние с вас ще прегледаме пункт по пункт това дело. Жесток сте. Марш, каза той без видим гняв. Пред вратата на затвора ме чакаше колата на вълкови. Колкото арогантна се чувствах вътре, толкова по-силно изпитах срама, когато вратата се отвори и Петър ми направи знак да вляза. Здравей, казах аз. Къде е Иван? В провинцията. Замина тази сутрин. У вас ли да карам? Да. Пътувахме мълчаливо. Студено е. Улиците са заледени, хората бързат, подгонени от вятъра. Защо замина Иван? Нещо свързано с театър. Ще поставят пиесата му. Не разбрах къде. По-добре. Сега не бих искала да го видя. Как е мима? Не знам. Развеждаме се. Не ме разпитвай. Няма, не бой се. Петър беше мрачен и като че ли болен. Иван ли те накара да ме посрещнеш? Да, сам не би дошъл, нали? Не. Знаеш ли поне как успя да преустанови делото? чрез висши инстанции. Друго не знам. Защо го направи? Ти би ме оставил вътре, нали? Да, много се навъдихте. Напротив, малко сме за жалост. Завивахме по гурко, влязохме в Любен Каравелов. Спряхме пред къщи. Довиждане, казах. Ако ме мразиш, можеш да не ме поздравяваш. Тръщнах вратата, тръгнах към входа. Лия! Обърнах се. Това е за теб. Иван го праща. Върнах се и взех някакъв плик. Благодаря, благодаря на Иван. Знаех, че Иван ми праща пари. В плика имаше 200 лева и бележка. Ако търсиш работа, обади се на Адриана Биджерано в модна къща Диана. И прибрах се, съблякох се и влязох във ваната. Измих от себе си миризмата на затвор, изпрах дрехите, които носех там, облякох дебел половер, панталон, бутуши. Залях се с парфюм, пуснах музика. Запалих първата цигара от месец и половина на сам и взех телефона. С Адриана Биджерано уговорих среща за другия ден, но нито в Троеви, нито в Съюза на писателите намерих Иван. Бях сигурна, че е в София. Щях да повярвам, че е заминал само ако до вечера не го открия в Славия. Аз накарах Петър да излъже Лия, че съм заминал, но знаех, че няма да му повярва. Вечерта тръгнах за Славия, толкова сигурен, че ще я видя, колкото бих бил, ако имахме среща. Заварих я на бара и то на стола, на който знаеше, че аз сядам. Застанах до нея и поръчах водка. Илия вече пиеше. Мълчахме. Защо си забъркал професор Латин в моите работи? За да те отървем, отговорих, без да си давам сметка, че ме шантажира. Моля ли те някой да го правиш? Ако търсиш скандал, губиш си времето. Не търся скандал. Аз трябва да бъда твоя смирена рубиня и да те гледам в очите. Ако продължаваш така, ще си отида. Върви си, Иване, не те задържам. А защо не си идеш ти? Знаеш, че аз пия тук. Можеше да влезеш другаде. Умишлено влязох в тази противна кръчма. Искам да ти кажа нещо, но трябва да го запомниш. Ще се постарая. Не се чувствам задължена никому, разбираш ли? Кимнах. Дължа ти пари, ще ти ги върна. Знаеш го, нали? Кимнах отново. Не съм била твоя жена. Няма да бъда. Никога. Ясно ли е? Продължих да кимам. Ще правя каквото искам, ще живея както мога. Ще спя с когото ми падне и това ще бъде само моя работа. Да, това е твоя работа, казах аз. Ако влизам по затворите, също. Моля те, не си прави труда да ме спасяваш. И изобщо. Забрави, че съм съществувала. Ето, Лия извади от чантата си гривната на майка ми и я хвърли пред мен. Върни я на майка си или я дай на когото искаш. Това е всичко, което имах да ти кажа. Никога по никакъв повод не ме търси. Лия скочи, Пресегнах се и я задържах за ръката. И аз имам да ти кажа нещо. Последното. Ти ми купи часовник. Считай, че днес съм го платил. Довиждане. Лия не очакваше това и не можа да реагира. Стоя твърде дълго права, разколебана, готова да остане, загубила доверие и във воинствения си тон и в желанието си да скъса с миналото. Не й помогнах и отново сбърках. Бърках винаги, когато заставах очи в очи с тази енигма. 13 -та глава. Аз, Романът «Автобиография» се оказа книга за рода на майка ми. Знаех подробности около живота на баща и учител от Битоля, минал през сръбски и турски затвори. В продължение на 12 години очаквал изпълнение на смъртна присъда, завършил живота си в българската екзархия в Истанбул, като диспетчер на компрометирани македонски дайци за Северна Америка и Австралия. Бавно и мъчително прониквах в темата, а заедно с това и в трагедията на един род, събирал по на 9 пъти – минал през четири войни и две въстания. Работех с нарастваща гордост, четях писма, гледах албуми с стари снимки, срещах се с престарели саратници на дядоми, склерозирали идеалисти, които помнеха битките, но бяха забравили причините, които са ги породили. Целият февруари прекарах в Петрич. Вечер до късно мама и Леля Зоя разказваха каквото си спомнеха. Сутрин сядах зад машината и се опитвах да извлека от разговора всичко, което би влязло в книгата. Страниците набъбваха. Герои на моя роман се оказаха Даме Груев и Паре Тошев. Владиката Григорий и още няколко исторически лица изиграли ролята си в Филинденското въстание. Тогава в главата ми озря идеята да мина последите на дядо си, да почувствам на място дъха на времето. Страстта за свобода, равна по сила само на ирландската, да видя с очите си бившите домове на Дърделеви, прогонени с огън в четири балкански държави и три континента. В София помолих външния отдел на Съюза да подготви документите ми за края на април. Не исках да пътувам през зимата, а нямах достатъчно пари за маршрут, минаващ през Югославия, Гърция и Турция. В кафенето срещнах Зоя Дякова. Чакаше Стив, за да тръгнат за Боровец. Седнах при нея. Пихме кафе, дочакахме го. Къде изчезна? Попита Дяков. Много отдавна не съм те виждал. Бях в провинцията. Каза ли ти Зоя? Видяхме новото ревю на Диана. Лия е един от основните манекени. Изглежда чудесно. Забравих, отговори Зоя, но аз знаех, че от деликатност е избягнала тази тема. Вечерта, докато си приготвях омлета, хвърлях по едно око на телевизора. Течаха реклами. Видях Лия. Познах я, макар подстригана и силно накъдрена. Показваше бижута от ковано желязо. Лия, подготвяме пролетната колекция на 8 март е първото ревю на официалния концерт в НДК. За Джокер назначиха моя бивш приятел Валентин Чернев. Репетираме с вокална група Лад и няколко от естрадните певици. Показвам девет модела до един на Адриана. Оказах се частен манекен на госпожа Биджерано, но това ме пази от конфликт с директорката Мария Генова. Диана се помещава в сградата на леката промишленост, разполагаме само с пет стай и контактът с шефовете е неизбежен. Генова или Хекуба, както я наричат тук, е по-голяма моралистка от бившата ми класна. Преди моето постъпване уволнила два манекена, само защото слезли в бара на Пловдивския новотел с някакви чужденци. Ада ме предупреди да се пазя. Обичам тази жена, макар че харесвам мъже и Жак. И той ме харесва. Снимам се повече от другите манекени. Жак ме кани в курортен дизайн. Списанието е пълно с мои снимки. Заснела съм десетина телевизионни реклами и причината отново е Жак. Висшето ми образование респектира Мария. Само с мен се отнася като с човек. Вика родителите на момичетата, заставя ги да учат, поставя им срокове да завършат гимназия под страх от уволнение. Като чили съзнателно търси омразата на подчинените си. Чудно как два толкова различни характера като Ада и Мария могат да бъдат близки. Дружбата им изглежда искрена, дори сърдечна. Лия ела в кабинета, каза Генова един ден. Отидох с неприятното чувство, че предстои мъмрене. Мария направи кафе, сервира го и седна. Знам всичко за тебе, започна тя. Ако предприятие като нашето не внимава с кадрите, рискува да се превърне в публичен дом. Разбираш ли ме? Да, казах аз. А да те харесва, аз също. Имам планове за теб. Имаш образование, говориш езици, ако заобичаш модата, един ден ще мога да те направя шеф на манекенското тяло и да ти вдигна заплатата според езиците. От теб искам да ми помогнеш. Как? Като не допускаш клюки. Ние пътуваме и в страната, и в чужбина. Знаеш, манекените са били и ще бъдат изкушения за мъжете. Разбирам, Мария, можеш да бъдеш спокойна. И още нещо, каза Генова. Мина много време, преди да продължи. Били ми казала в какви отношения си с Иван Троев. Разведени сме. Жалко, въздъхна Мария. Харесвам този писател. По неприятелство не запазихте ли? Не, отговорих аз. Иван ме мрази. Още на следващата седмица наруших обещанието. Преди да се явим на осмомартенския концерт, Къщата направи пробно ревю в салона на Търговската палата. Бяха поканени художници, писатели, музиканти, цялата преса, шефове на търговията, дизайнери, заместник министри. Ревюто започна в 4 часа след обед, а в 5 и половина беше обявена открита пресконференция с участието на всички желаещи от публиката в присъствието на нас, манекените. Докато се обличахме, Мария влезе в гримьорната, мина по моделите и дойде при нас, а да присъстваше на обличането. Представях няколко нейни модела от кутюр и виждах, че едва владее нервите си. Мария седна до Адриана, предложи цигара, запалиха. Изпратих специална покана на Иван Троев, каза тя. Не вярвам да дойде. Мария се усмихна. Ще видим. Доколкото знам, не веднъж е доказвал, че държи на теб. Иван не дойде на ревюто, макар че присъстваха много писатели с жените си. Някои познавах лично, други по име. В салона бяха Дякови. Жената на професор Латин, някой от секретарите. Умирах от срам и мразех Иван с цялата истерия, на която съм способна. На пресконференцията седнах така, че да не виждам салона. А после в коктейла помолих Ада и Жак да не ме оставят сама. По-късно към нас се присъедини Мария и мъжът ти. Лад започна програмата си, взеха да ни канят на танци. Танцувах няколко пъти до момента, когато ме покани Валентин. Когато Мария си отиде, каза той, ще те чакам на входа. Отиваме във вилата на генералния директор. Никъде няма да ходя. Твоя работа? Канена си. Утре, ако се наложи да пътуваме в чужбина, именно генералният ще подписва документите. Виждах жената на латин, чувствах, че се готви да ме заговори. По-скоро бих умряла. Нямах сили да се срещна с нея. Ще дойда, ако тръгнем веднага, казах аз. Аз, пролета ме завари на път. Тръгнах през снежна виелица, а в битоле се съблякох по риза. Срещнах се с възрастни братовчеди на майка ми, младите хора работеха или в Канада, или в Австралия, потърсих писма и снимки, почти нищо не намерих. Бях в Цапари, родното село на дядо ми, в подножието на Палистера, но и там нямаше никаква документация. Отидох до Охридското езеро и продължих през Гърция за Солун. Бях в Лариса и Кавала, в Дедегач и Ксанти, не открих нито един Дарделев. Продължих за Истанбул. В екзархията заварих, двама престарели попа с нафено гражданство, припомнящо си националната принадлежност единствено на неделните литургии. Архивът на екзархията или беше изгубен и унищожен, или разграбен от изследователи, идващи от София. Повъртях се няколко дена из пара, отидох да видят долма бахче и топ капу, взех експреса и се върнах. Експедицията ме разочарова. Дадох си сметка в какво жалко състояние се намира историческото изследване на рода върху географската ширина на Балканския полуостров. В почтенската котия намерих две писма. Едното беше покана за отдавна минало модно ревю, в другото майка ми ме известяваше за внезапната смърт на Леля Зоя. Един час по-късно пътувах за Петрич. Лия. До вилата на генералния директор отидохме с два мерцедеса. Бяхме осем души. Четири манекена, Мима Савова, Искра, Ана Червената и аз, кавалерстваха домакинът Антон Варбанов, двама по-дребни шефове от леката промишленост и Валентин. Започна буйно пиянство, станци и нервна веселост. Още в колата Варбанов се залепи за мен. Не се изискваше особена интелигентност, за да разбера, че съм поканена заради него. Варбанов е дребно, енергично мъжле с внимателно гледани мустаци и обувки с високи токове. Още на първия танц ръцете му напипаха гърдите ми. А час, час и половина по-късно ме завлече в спалнята си, украсена с сватбени снимки, с портрети на деца, редуващи се с фототапети било на есен на гора, била на натрапчиво сини езера. Бях изпила няколко кубински рома. Главата ми се въртеше, през стената чувах ерективните възклицания на Мима Савова. Варбанов шепнеше в ухото ми, ръцете му ме препипваха, дрезгавият му глас повтаряше. Ти си прекрасна, Лия, луд съм за тебе. Направи ме щастлив, ще се отблагодаря щедро. Замахнах, Шамарът попадна на лицето му и го събори на леглото. В първия миг стана смешно, но после се оплаших. Още утре Варбанов можеше да ме изхвърли на улицата. Станах, съблякох се, легнах отново. Ела, свиня, казах аз. И не дрънкай глупости. Ако дрънкаш, ще те пребия. Два дена по-късно, по очите на Мария, Генова разбрах, че знае всичко. Попитах Адриана. А не е казала, беше отговорът. Почуках на дирекцията. Какво има Алия? Това няма да се повтори, казах аз. Да се надяваме, беше всичко, което чух от Мария, 14 глава. Аз продължавам да работя в фамилната сага на Дърделеви. Прекарвам много часове в библиотеката, ровя се в документацията на Македонското дружество. И малко по малко започвам да добивам представа за събитията. Чета, искам друг тип литература. Етнографско-романтичният стил нито ме задоволява, нито ми се вижда достоверен. За разлика от априлското въстание, в Македония се е водила истинска партизанска война с всичките атрибути на съвременното понятие. Тероризмът, политическите убийства, фракционерството са били неделима част от жестоката битка на върховисти и централисти помежду им и заедно срещу робството. Темата беше деликатна, в фокуса на няколко правителства и осветлението и трябваше да бъде извършено с много такт. Вечер понякога ходя в дома на Богдан Латин, пием чай с препечен хляб и сирене, и аз му чета отделни глави от романа. Професорът намира стила ми, необичаен, за историческа книга. Но ако трябва да е искрен, би сменил понятието с кълбойски. Чувствам тази слабост. Книгата мирише на Барут повече от необходимото. Убийствата са повече и по-жестоки, отколкото читателят е свикнал да приема. При следващата редакция ще се опитам да туширам екзотиката. С огорчение откривам, че кървавите събития са предизвикани повече от безсмислена жестокост, отколкото по идейни съображения. Ако се заровя в тази черта на Балканеца, кой знае до какво бонище ще стигна? Годината се търкаля с фантастична бързина. Утре е 1 май. Остарявам. В дома на Латин се запознах Сева Радонова. Хубаво и кротко същество, 14 години по-младо от мен. Ева чете книгите ми и трети път ме търси под претекста на литературата. Говори с преднамерена строгост на човек, Защищаващ мнение, но ако я хвана за ръката, маската и ще се разпадне. Слушах я и мислех как ще реагира, ако я провокирам директно. Пиехме кафе в кристал, беше тихо, като изключим магнетофона и тихите стъпки на сервитьорите, в този ранен следобед нищо не смущаваше спокойствието ни. Ева говореше за стил, за гордост и смирение. Най-трудно подчинимите врагове на литературната материя. Писателят е Конкистадор, каза Ева. Тогава аз подметнах. Ние имаме 14 години разлика. Чу думите ми с париферния си слух и отговори с подсъзнанието. За мен това е без значение. Тогава съзнанието й се отвори и убил на руменина заля лицето й. А за вашите, ти си невъзможен, каза Ева със сълзи на очи. Изпих тези сълзи, прегърнах я и престанахме да говорим за литература. Още тогава, на бара на Кристал, помислих, че това момиче би ми родило красиви деца и би знаело как да ги подготви за живота. Лия. Сериозно нещо ли е животът? Пита вонегът в закуска за шампиони. Наема ли се някой да отговори? Тази сутрин мама се появи с молба да я придружа до мототехника. Купила автомобил на любовника си и иска да го паркирам пред тях. Дай да да си го докара сам, казвам, мама отговаря. Искам да го изненадам. Отивам, чакам да освободят една отровно зелена лада, паркирам я и си отивам с въпроса. Сериозно нещо ли е животът? Очевидно не, щом такъв въпрос все пак може да възникне. You look like a thousand dollars. Изглеждаш като хиляда долара. Англ. Казва Жак, когато се появявам на снимките. Говори добър, умишлено американизиран английски, с идиоми, взети от криминалните джобни. Преобличам се, забравям да заключа вратата и Жак връхлита с някакъв плик в ръка точно, когато имам единствено бикини на себе си. Това са снимките от Пампорово, казва той. Изпраща въздушна целувка и излиза. Нямам време да се смутя. Още по-малко, Жак. Той просто е знаел какво ще види. От половин час Валентин се навърта около мен. Чакам. Знам, че ще ме кани някъде. При високопоставени лица и така нататък. Ще отида. Вечерите ме мъчат до смърт. Трябва да си намеря гадже. Интересно, но от вчера отново мисля за Иван. Не съм го виждала пет месеца. Сигурно още пие в славия. Валентин ме замъква в някакъв дом. Имаше доста гости и когато в 10 часа се измъкнах, мисля, че никой не почувства липсата ми. Иван беше в славия. Изглежда трезв, усмихва се, кани ме до себе си. Сериозно нещо ли е животът? Питам аз. Не, отговаря Иван. Как си? Целувам го. Домъчня ми за теб. Държа се сериозно, казва Иван. Около лия е как е? Мода, ателиета, шивачки, смъртна скука? Познаваш ли Ада Биджерано? Познавах Асен Москов, покойния имаш. Беше приятел на Каров. Виждал ли си, Васил? Не. А да каза, че той уредил моето назначение, идеята беше на Стив. Васил се обади на Адриана. Някога бяхте близки с Каров. Той не пие вече. Болен е. Синът му порасна. Не иска да го травматизира с пиянство. Не е ли време и ти да престанеш? Време е, разбира се, казва Иван. И в момента съм си скучен, камо ли ако остана без пороци. Искаш ли да отидем другаде? Тук не ми е приятно. Свикнал съм с Славия, отговори той. Обичам в кръчмите да се чувствам у дома. Гладна съм. Влез хъпни. Ще те изчакам. Ще ям вкъщи. Пишеш ли нещо ново? Винаги пише. Не мога да върша друго. Майка ти е в Петрич, нали? Да. Виждал ли си Петър? Скоро не. Скучно ти е с мен, Иване. Напротив, приятно ми е, когато си наоколо. Някога ме обичаше. И сега те обичам, Отговори толкова сериозно и с такова безразличие, все едно, че казваше: Обичам котките. Аз те мразя. Доскоро не можех да мисля за теб без омраза. Мразиш себе си, каза Иван. Сега, когато отново си в джаза, търпимостта се връща сама. Какво наричаш в джаза? Нормалното съществуване. Нормално от гледна точка на официалното мислене. Не искам да чувам упреци. Поне от теб, не. Никога не съм те упреквал. И никога не си приемал начина ми на живот. Разбирал съм го, това е по-важно. Извърших много глупости. Няма значение, стига да си престанала да ги вършиш. Отде да знам дали съм престанала? Моят живот се обърква в миг, като че ли някакъв гигантски миксер се включва над главата ми. Докато земята не пропадне, нямам представа за опасностите, които ме заплашват. Можеш ли да го разбереш? Да, проглеждам миг след фаталния ход. Като че ли някой ме е проклел да губя чувство за риск. Това е патология. Красива си, оттам произлизат всичките ти проблеми. Мислиш ли? Сигурен съм. Баба ми казваше, че животът на красивата жена е ад. Случи се да го проверя на гърба си. Иван ме е хвана за ръка. Набесней се, когато ти писне, Ела, ако родиш едно дете, ще отвориш око за дребните радости. За съжаление, те съставляват живота. Аз съм родена за голяма радост, казах аз. Иван свира мене и потъна в онова мълчание, което в началото мислех за тежест на характера а по-късно – за презрение. Аз, Ева ме представи на родителите си след дълга и отекчителна подготовка. Баща и се беше постарал да прочете книгите ми и да си състави мнение. Изразът е негов. Имах глупавото чувство, че ме тласкат в трап. Вечерта ми сковано. Нито помня какво ядох, нито ядох ли въобще. По молба на Ева пих умерено и в 10 часа побързах да си отида. Ева тръгна да ме изпрати. Седнахме на пейките в заимовата градина, запалихме цигари. Ти знаеш, че бях женен. Да, за Лия. Сега е манекен. Трябва да ти кажа повече. Лия е моя жена и в момента. Как твоя жена? Нали сте разведени? Разводът е юридическа мярка, която нищо не променя. Казвам ти го, за да знаеш, че няма да се оженя за теб. Ева притихна. Не бива да ми се сърдиш. Казвам ти истината. Защо прие да се запознаеш с родителите ми? Мъча се да си го обясня. Постъпваш аморално. Знаеш ли какво се говори за така наречената ти съпруга? Не ме интересува. Твоята ли е най-обикновена мръсница? Дори мога да ти кажа на кого е любовница. На мъжа на шефката си, на Жак Биджерано. Почувствах този удар. Станах, зарязах Ева и тръгнах през градината. Влязох в телефонната будка пред кино Левски. Лия не беше вкъщи. В 10 и половина се вмъкнах в двора срещу входа й и издърпах една от буклукчийските кофи в сянката на оградата седнах на капака и зачаках. В 12 без 10 Лия и Жак слязоха от едно такси и се качиха у нея. В един и половина тръгнах за дома. Жак все още беше горе. Неревност ме накара да прекарам два часа в шпиониране. Някаква тревога се зараждаше в мен, не можех да се отърси от чувството, че над главата й надвисват нови заплахи и че този път последствията ще бъдат страшни. На сутринта взех телефона. Сама ли си, Лия? Да, Чух, че правиш любов с Жак Биджерано. Вярно ли е? И да е вярно, теб какво те засяга? Искам да ти кажа някои неща за Жак. Чувала ли си как загина Асен Москов? В Диана говорят за катастрофа. Има и друг слух. Според Стив Дяков Москов се е самоубил. Не без намесата на Биджерано. Аз няма да се самоубия. Лия, Жак е мъж на Адриана. Васил Каров ходатайстваше. О, я върви по дяволите. Не си ти този, който ще направлява живота ми. Миг по-късно отекна сигналът на свободната линия. 15-та глава. Аз, Мария Генова, освободи Лия от модната къща. Една сутрин влязла в гримьорната и казала. До тук, Лия, кога да си отида? Попитала бившата ми жена. Веднага, отговорила директорката. Отивам си. Довиждане. Разбери ме, Лия, ако не владея кадрите. Ние ще се превърнете в бардак. Не го казваш за първи път. Тогава всичко е ясно. Мария обърнала гръб и се върнала в канцеларията, Алия събрала багажа си и се прибрала в къщи. Бях на штрек. Знаех, че предстоят нови стресове, че Лия няма да ми позволи нито за миг да забравя съществуването й. Седях в къщи, редактирах сагата и всеки момент очаквах позваняване. Една сутрин отворих на Васил Каров. Стана глупаво, започна Васил. Може би са ти казали. Онова момиче е жена ти е уволнена. Започнала любов с уморения тигър Биджерано. Този безполезен човек обърка няколко живота. Седнахме. Трябваше да ходя до киноцентъра. Васил обеща да ме закара. Расте ли момчето? Попитах аз. Ученик е. Нещо ново за Лилда. Казват, че е в Бразилия. Виждаш ли Стив? Много отдавна не съм го виждал. Как мислиш, Василе? Не може ли да се повлияе на Адриана? Адриана не знае. Това е мярка на директорката. Заплашила Жак, че ако не прекъсне тази връзка ще го предаде. Тигърът обещал да не се среща с женати. Момче с кораж, нали? Не познавам Генова. Асен. Асен Москов беше в лоши отношения с нея. Остави, казах. Ще търсим друг изход. Имаш ли нужда от пари? Попита Каров. В момента не. Ако закъсаш, обади се. Пътуваме към киноцентъра. На времето Каров караше резедаво БМВ, но го беше сменил с Шкода. Колата беше пълна с момчешки играчки. Конструктор Монополи Маджонг. Добре се забавлявате. Валентин е луд за игри. Как е Елена? Снима филм някъде в провинцията. Май в Костенец. Готвиш ли нова изложба? А ти нова книга. Засмяхме се. Това прилича на прокляти, казах аз. Васил спря пред входа на киноцентъра. Какво мислиш да правиш? Не знам още. Бих искал да имам някаква идея. Ще измисля нещо. Каров подаде ръка. Всичките ни усилия отиват на майната си. Сапунени мехури. Съжалявам, Иване, ще се измъкнем от тази каша, казах аз, без да имам и най-малка представа как ще го направим. Лия, Лия, каза Жак, разбери ме, ако можеш. Аз разведох Ада, аз я върнах от Париж и пак аз съм единствената й опора. Ако я захвърля, с нея е свършено. Разбирам, Жако, но и ти ме разбери. Сега имам нужда от спокойствие. Жак стана, излишно театрално каза с Богом. И си отиде. Ами сега, аз съм бременна, без пари и без работа. Получих последната заплата и хонорар от списание Корортен дизайн». Сумата е 130 лева. Имам да плащам ток, парно, телефон, портиерски и 40 лева на шивачката. Как ще стане всичко това, нали не е ясно. 9 и половина. Излизам и тръгвам. Пие ми се кафе. В Колумбия няма, в шапките е претъпкано. Кога работят тези хора? Отивам в Бразилия. Взимам кафе, дори намирам място за сядане. Допивам второто кафе, когато в заведението влиза Борис Латев. Наистина изглежда забогатял. Носи тежък златен часовник, веришки, пръстени. Да ти взема ли кафе? Вика, като че ли всеки ден сме заедно. По инерция казвам Вземи! Борис подава ръка, оставил на масата ключовете от колата си малък, но претъпкан портфел. Още си красива казва той и ти не изглеждаш зле. Борис се озърта нервно. Чака някого. Трябва да се живее омъжена ли си? Не. Видях те на курицата на Божур. Манекен си, нали? Вече не. Извини ме за миг. Скочи и притисна до прозорците някакво момче. Започна да ръкомаха, да ругае, а накрая го изтласка от заведението. Един от моите работници. Пламнала ми е главата. Пласьорите чакат стока. Фактурирал съм на червено. А той кафе ще ми пие в Бразилия, на 5 километра от работилницата. С какво се занимаваш? питам аз. Производител съм, непман, мошеник. Както искаш, така ме наречи. Ти защо напусна манекенщината? Скарах се с шефката. А сега? Нещо по специалността. Езиците? В момента съм без работа. Търся. Този път Борис скочи, без да иска извинение. Подпряха се на бара с някакъв мъж, прегледаха папка с документи, Борис се подписа и макар че се опита да го скрие, видях, че пъхна в джоба си солидна сума. Търсиш работа, казваш. Борис се успокои, видимо напрежението му изчезна, изразът му придоби задоволство. И какво? Няма ли? Сигурно има, но аз не съм намерила. Ако закъсаш много, обади ми се. Мога да ти предложа нещо. Какво, например? Не сега. Сега си нафукана. Някога. Ако си на дъното, сети се за мен. Борис прибра портфейла и ключовете. Да те поканя на обед някъде, например, в новотела. Съжалявам, Борис е до обяд, трябва да свърша още работи. Няма нищо. Ако закъсаш, обади се. Задържава на борт не може и да се мисли. Ако ме регистрират като бременна и абортирам, ще ме предадат на прокурора. Аман от прокурори, къде ще намеря този лекар, който ще посмее да ме кюртира частно? Питам мама. Отговаря. Това отдавна не е мой проблем. Но мое. е. Телефонирам на стюардеси, на манекенките. Нито една не разполага със собствен лекар. Цял ден се въртя из къщи без полза и все по-ясно чувствам, че мисля за Иван. При спаната омраза отново се пробужда. Не искам да го моля за услуга и все по-често ми се налага. Няма да търся Иван. Казвам на ум, макар да знам, че още тази вечер ще ида в Барславия. Аз с нарастващо раздразнение уреждам проблемите на Лия. Намирам Ачо на Долийски, разказвам му част от истината. Представям се за автор на плода и дори косата ми плъмти от срам. Ачо ме оставя в кабинета. Изчезва за дълго, но се връща с още един лекар. Това е Иван Троев, казва той, а на мен да те представя на доктор Ничев. Колегата знае проблема. Ще ви оставя да уточните подробностите. Доктор Ничев имаше нещо котешко в очите, светло и пронизващо. Би бил красив мъж, ако имаше други очи. В кой месец е плодът? В края на четвъртия. Защо сте чакали до сега? Оказало се, че бременността е цветна. Има ли такова понятие? Има Ким на Ничев. Знаете ли на какви опасности се подлага тя и на какви рискове аз? Това дете не бива да се роди. Колко души знаят за бременността? Ние с колегата Анадолийски и кой още? Никой друг. Добре. Ничев тръгна из кабинета. Това е скъп акт. Готов ли сте да платите 500 лева за един аборт? Алтернатива не съществува. Тогава доведете жена си. Ничев ми ни подаде визитната си картичка. Утре точно в 18 часа. Звънете 4 пъти, и разбира се, носете парите. Лия. В 5 часа Иван дойде да ме вземе с такси. Седнахме в някаква градина да изчакаме часа. Иван мълчи, аз също. 14 минути ни делят от аборта. Иван се готви да каже нещо. Толкова дълго се готви, че очаквах хули. Не си ми задала най-важния въпрос. Колко струва абортът? Господи, та аз съм пълна идиотка. В общата паника за пари за миг не помислих, че и това е разход. Иван извади пачка и я пусна в полата ми. Дай ги на лекаря, когато свърши. Всичките. Всичките, разбира се. Шегуваш ли се? Виждах гняв в очите му. Лоша матилка плуваше около зениците. Чувствах, че дише напрегнато. Не знам защо се занимавам с тебе, каза Иван. Когато опитвам да те предпазя, пращаш ме по дяволите. Когато закъсаш, вадяте от пандизите, плащам. Мълчи. За последен път се намесвам в твоите работи. Следващият път не ме търси, дори на въжето да те качат. Иван хвърли цигарата и стана. Точно в 6 трябва да позваниш 4 пъти. След кюртажа предай пачката. Това е последното, което правя за тебе. Готвиш се да си вървиш. Да, абортът може да даде осложнение. Поне днес не ме оставя и сама. Доктор Ничев разбира повече от мен. Страх ме е Иване, да си мислила на време. Тук трябваше да бъде Жак Биджерано. Обидно ми е да остана. Не издържах и се разплаках. Нервната ми система се скъса, обхванаха ме спазми, ридания ме люлееха, от очите ми течаха порой. Иван седна, прегърна ме през раменете и остана така, докато кризата премина. Аз, Лия лежи трети ден. Лошо е, температурата не пада, повръща. Два пъти на ден, сутрин и след обед, Ничев идва да й постави инжекция. Пренесъл съм работата си при нея. Спя на канапето в хола и когато е будна, правя опити да я забавлявам. Тази сутрин Лия се събуди в добро настроение. Лицето й възвърна цвета си, поиска кафе, и скъпа се въпреки изричната забрана на лекаря. Как беше, прескочих трапа и този път запали цигара, отида в спалнята и се върна облечена. Аз съм като котките. Три дена бера душа, на четвъртия хуквам по покривите. И за мен е време да се прибирам, казах аз. Да, вече можеш. С такава лекота се лишаваше от услугите ми, че отново почувствах обида. Прибрах листовете, натъпках чантата, станах. Довиждане, Лия. Благодаря за всичко, Лия се изправи на пръсти, целуна ме хладно, побърза да откъсне устните си от моите и пълна са пломб и самочувствие, ме изпрати до вратата. 16 глава. Аз, край Лия, Направих каквото можах, сега да се оправя сама. Взимам от машинописката екземплярите на хроника за дърделеви и отивам при латин. Заварвам го болен. Отново е получил сърдечна атака, но лицето му се разведрява и приема да рецензира ръкописа. След три дни ме кани да го посетя отново. Този път е облечен, дори връзка е сложил. На масата Димикана с кафе, в средата е поставен ръкописът. Четохте ли, професоре? За съжаление, да, моето момче. Вече знаех всичко. Латин и неговото поколение щяха да бъдат против моята книга. Причините бяха няколко. Дългогодишната шаблонизация в трактовката на събитията ги бяха приучили да мислят с канонни понятия и всеки опит да се наруши схемата им звучеше кощунствено, и втората, може би по-важна причина, беше липсата на умиление било по персонажа, било по преследваните цели. Отсъстваше онзи полунекрофилски, полуквиетичен патос пред памета на жертвите, смърта се коментираше като част от живота насилието, като част от борбата за хуманизация на едно младо общество, склонно да обърква повода с причината. Латин не произнесе тези думи, напротив, беше мек и любезен. Тази книга е неудачна, каза той. Получила се е възхвала на жестокостта, а това отнема голяма част от намеренията й. Остави я за няколко месеца, когато я препрочетеш, ще се убедиш сам. Разбира се, не се вслушах в думите му. Половин час по-късно депозирах романа в издателството, стегнах багажа си и заминах за Созопол. Това щеше да бъде първият ми курорт за 10 години. Време беше да се отдам на пълна почивка. Лия, продадох две чанти и един половер, покрих сметките и останах с 30 лева. Подала съм молба за работа в пет външно-търговски фирми. За по-малко от седмица получавам пет официални писма. В този момент не можем да използваме услугите ви, но в бъдеще. И така нататък един единствен смисъл – учтив отказ. Продадох касетофона с 32 касети, с слушалки и две колони по 10 вата. Поисках 1500 лева. Валентин ми донесе 900. Уморена съм, не ми се разправя. Взех парите и го изгоних. Не мога да се отърва от чувството, че именно той ме провали в модната къща, макар с разсъдъка си да знам, че се провалих сама. Намирам баща ми по телефона. Каня го на обяд в руския клуб. Мънка нещо средно между да и не. Ако не дойдеш точно в 12, никога, по никакъв повод не ме търси. Дори и на погребението ти няма да дойда. Срещаме се. Едва го понасям, а трябва да го моля за помощ. Не можеш ли да ми намериш едно място в твоята бензиностанция? Все пак говори езици. Във всеки случай, по-добре от тебе. Баща ми мълчи, после пита. Защо не се обърнеш към държавата? Ще ме пратят в производството. С висшето ти образование. Но с твоята биография. Да, мънка баща ми. Ще говоря с шефа. Но още същата вечер чувам гласа му. Съжалявам. Моето момиче ще трябва да потърсиш работа другаде. Търся работа. Отивам в информационния център на Комитета по култура, но място за работа не намирам в издателство Народна култура заявяват, че преди да ми възложат роман за превод, трябва да опитам в по-къси форми в периодичния печат. В Комитета по туризма кадровичката ми показва предълъг списък с гидове на английски. Бихме могли да ви назначим само с много високи преференции, откъде по дяволите да ги намеря. Слагам пардето и търся Петър Вълков. Срещаме се в кафе София. Разказвам му сизифовите си усилия. Защо не опиташ като частна учителка? Казва с чувството, че изплаща индулгенции. А ученици, в началото ще бъде трудно, вярно е, но като се прочуеш, ще се появи и клиентелата. Какво ще ям до тогава? Питам аз. Петър свива рамене, за него такъв проблем никога не е съществувал. Разделяме се. Петър обещава да помисли. Чува ли си нещо за Мима? В Брюксел е, отговаря той и бърза към колата си. Един час по-късно вися в халято на телевизията. И по телефона се опитвам да се свържа с някой от отдел международна политика. Успявам да открия Христо Иванчев. Шефът е на море, Лия, казва той. В мощ. Преди 12 септември няма кой да разгледа кандидатурата ти. Обади се през есента. Прибирам се вкъщи и се хвърлям на леглото. Животът е мост. Мини по него, но не строй къщата си отгоре. Англ. Къде беше написано това? Някакъв дворцов надпис или султански. Цял живот се мъча да изградя къщата си върху висящ мост над бурна река. Всеки момент мостът ще се разкъса и аз ще пропадна в бясната матилка на небитието. Аз вече втора седмица не съм пил спирт. Ставам в 6 часа и тръгвам да тичам от града до края на харманите. Връщам се бавно по бреговата ивица, вземам душ в двора на хазяйката, ям плодове, пия кафе и сядам да чета. Донесъл съм психоанализа и култура от Фройд – светът като воля и представа на Шопенхоер и взаимопомощта на Кропоткин. Тежка програма. Пречиствам тялото си от дългогодишно трупани отрови. Опитвам се да не пуша, вечер след седем не излизам от квартирата. Пуснал съм време на брада, чувствам възход на духа, сърцето ми работи по-добре, дишам по-леко, пречиствам се от секреции. След обед отивам на корията, плувам до отсрещните скали, почивам половин час и се връщам обратно. След час, час и половина повтарям дистанцията. После чета философия, водя бележки, препрочитам собствените си книги и се опитвам да схвана грешките си. Някъде откривам робство на инстинкти, другаде – излишна риторика, дори откровена диалектика. Отделям заглавията, които не страдат от тези пороци, подлепям ги на бели листове и изпращам избрана книга на Пловдивското издателство. Завършва трета созополска седмица. Черен съм като дявол, пращя от сили, по-здрав съм от всякога, но вече нямам нищо за четене и започвам да скучая. Това е сигурен белег, че трябва да се връщам. Неделя. Излизам, търся място в ресторантите, време е за обяд. В Стария град няма нито един свободен стол. Тръгвам към харманите. Нито в Черно море, нито във Винарната има къде да се подвие крак. Продължавам. В хоризонт се разминавам с някаква компания и отдалече виждам масата, която са освободили. Провирам се между столовете, сядам. Сервирането е бавно, въоръжавам се с търпение, чакам. Разглеждам тълпата, виждам красива млада жена. Но когато кавалерът и се обръща в профил, познавам Владимир Панев. Срещаме погледите си, но брадата ме прави неузнаваем и очите му ме изоставят като непознат. Днес ще ти върна борче. Мисля и чакам. Поръчвам обяд, но го плащам предварително. Ям безвкусен таратор, изтинали кюфтета и следя с очи русата глава на Панев пие бира. От опит знам, че скоро ще му се наложи да ходи в клозета. Тогава ще го придружа и аз. Не чакам дълго. Пане встава и помъква белия си джинс към туалетната. Тръгвам след него. Чакам в предверието, броя до 20, натискам бравата, влизам. Добър ден, казвам аз. Ще ме познаеш ли? Панев се бори с ципа си и ме поглежда с досада. Като че ли сме се виждали някъде? Забивам му серия от песници, смъквам го в локвата на собствената му урина, казвам. Аз съм бившият съпруг на Лия и напускам заведението. Един час по-късно пътувам за Бургас, а оттам за София. 17 глава. Лия, този, който не различава породистото куче от помяра, не би се изненадал, ако го залая котка. Пътувам с колата на Борис от Мездра за Враца. Багажникът е пълен с мостри на гердани, гребени, дръжки за чанти, няколко вида обеци. Част от стоката трябва да договорирам, но друг, много по-голям процент да продам на черно. Във вратца търся байке но внимавам да не ме залае стопанската милиция. Изпитвам страх. Заставам срещу брадат старец. Поздрави от Борис Латев. Кой Борис? Пита старият арменец с дъжд от слюнки. Производител на лукуми. Това прилича на парола, става ми смешно. Какво носиш? Хиляда гердана. Къде са? В колата. Занеси ги в Златарския. Знаеш ли къде е? Да. Върви тогава. Цената скочи, казвам аз. 1200, ще разорите стария арменец, хленчи байке ворк. Издържам двама внуци в София. Това е цената. Повтарям аз. Или парите, или тръгвам за Михайлов град. Арменецът мисли, после казва, иди в Балкан турист. Ще пратя човек да донесе парите. Пътувам за Михайлов град с 200 лева лична печалба. Ако Борис мисли, че ще се излагам на опасности за стотинки, не различава помяр от породистата кучка. В Михайлов градския театър спазарявам полистиролови плаки за прожектори, карам се с финансовия директор. Но успявам да изклянкам цената на Борис. Късно вечерта пристигам в Видин, преспивам в хотела и рано сутринта отново тръгвам по бизнес. На продавам на черно няколко стотин чифта гривни и пръстени в търговия на Едро, 1500 гребена. Разбира се, това е личен договор между мен и продавачките. Рано след обед вече съм в Ловеч. Във Вароша търся Роберта, е известна дама в бранша. Роберта е по-млада от мен. Казва се Радка и е натрапчиво елегантна, дори фрапиращо. Какво очакваш да взема от теб? Пита тя. 2000 клипса. Цената? Лев и 10 броят. Доскоро бяха по 90 стотинки. Останалото е цената на риска. Казвам аз. Роберта се смее. Ще ги взема, ако ми направиш една услуга. Фактурирала съм хиляда контакта на червено. Искам да ги пренесеш до Русе. Ще намериш едно от моите момчета. Нека ги разтовари на гарата. Ще ти дам телефона му. Отново ме връхлита страхът. Защо не го направиш сама? Стопаните следят нашите коли. Трябва ми Софийски номер и красива дама като теб. Какъв е рискът? Колеж, отговаря Роберта. И за мен, и за тебе. А компенсацията? 200 лева. Правя се, че разсъждавам. Вдигам глава. Поглеждам я в очите. 300. Роберта се смее. Ще напреднеш, момиче, казва тя. Операцията минава тихо и като чили чисто. Във всеки случай не забелязвам нищо подозрително. Отново съм на път. В разград продавам последната стока. Преспивам и на сутринта тръгвам за София. Още няколко рейса и ще се науча да познавам стопанската милиция. Аз тази сутрин изпратих телеграма по случай 25 годишнината на Лия. Върнах първите коректури, видях корицата на Хроника за Дърделеви и отидох в кафенето. Между посетителите беше и латин. Седнах на друга маса, поръчах водка, но преди да я допия, келнерката ми донесе втора и бележка. Ела да се видим. Взех чашата и се преместих при професора. Защо ме избягваш? попита той. Бях на курорт, после в Петрич при майка ми. От три дни съм тук. Работиш ли върху романа? Всеки момент чакам да излезе. Най-късно до първите дни на декември. Във вида, в който го четох. Кимнах. Лицето на латин изрази огорчение. Грешиш. Твоя работа, дано критиките ти подействат благотворно. Познавам писатели, които след провал за дълго губят почва под краката си. Очаквате литературен вой? Да, каза латин. Самият аз ще пиша против този роман. Твоята литература е твое частно дело, но националната история принадлежи на всички и никой няма право да я изкълчва според собствения си критерий време е да се появи и по-свободно тълкуване на някои събития. Не, латин кресна, лицето му се покри с петна. Сигурен бях, че в този момент сърцето му декомпенсира. История се твори в услуга на устойте на един народ. Нихилизацията не се нарича история, а клевета и предателство. Пресилвате. Опитах да успокоя възбудата му, но професорът беше стигнал до неподозиран гневен градус. Лия. Минимум два пъти в месеца пътувам из страната. Познавам почти всички пласьори, шефове на АПК и какви ли не производители или инвеститори на производства. Няколко пъти ходя на договарянията в Пловдив, ту като представител на ширпотреба, то на частни лица, предимно за Борис Латев. Доскоро често чувах името Борис Попов, но в края на краищата ми се наложи да се срещна и с него. Вие сте легендарната Лия, нали? Попита отлежал на хакан мъж. Толкова приказки чух за вас. Откъде е моля? Едва се въздържах да не ударя шамар на това самодоволно лице. Аз съм близък с Адриана Биджерано. Попов се ухили мръсно, но изглежда, изразът ми не му хареса и продължи. Готова ли сте да пласирате част от моята стока? Колко, къде и срещу какъв процент? Не се насилвайте. 50 000 картички и 3 000 копчета за блейзър. Къде? Картичките в павилионите по морето, в Пловдивски окръг, можете да отскочите до Хасково или Кърджели, а копчетата само в големите градове Варна, Бургас, Русе, Пловдив, евентуално Плевен. Там, където са чували, че съществува такава дреха като блейзера. Добре процентът. Процент няма да има. Ще получите твърд хонорар. Не. Какво искате да кажете с това? Не. За твърд хонорар се работи в телевизията от мошеници, като вас се взема процент. Така че колко? Слушай, Флорцо. Попов не можа да продължи. Желязната тока на чантата изкара кървава пяна от устата му. Внимавайте, господин Попов. Вие сте регистриран мошеник. А аз все още флёрца аматьор. Имате късмет, че не удрям жени. Процента. Креснах аз. 5. 10. Вие сте луда. Ако не ви отърва, търсете си друг пласьор. Не ме правете на идиот. Лия, вие така и така ще направите договор. Това не ви засяга. Или 10% по фактурите, или с богом. Борис Попов триеше кръвта от устата си и даваше вид, че се колебае. Аз обаче знаех, че е приел. Добре, кога можете да заминете? Когато приготвите стоката, Попов се усмихна. Товарим след един час, каза той. Аз купих сто бройки от романа и тръгнах да ги раздавам. Изпратих една книга на майка ми, пуснах в почтенската котия екземпляр за Лия и седнах да пише автографи. Разпратих част от книгите по почтата, някои раздадох лично, трети оставих на пропуска в Съюза на писателите. В ресторанта заварих Стив. Зоя лежеше в гинекологията за задържане. Днес имаш повод, каза Стив. Да идем в по-связна кръчма. Отидохме в ресторанта на Новотел Европа. Разглеждахме менюто, когато над главите ни застана Лия. Ще ни ли приемете ли на вашата маса? Лия не беше сама красиво, младо момиче се подаваше за трамото й. Преди да успея да кажа дума, Стив скочи и ги настани в столовете. Това е Роберта. А това са двама писатели, по-мрачният е бившият ми съпруг. Но не и бивш мъж, каза Стив. Обади се и Роберта. С моя собствен бивш съпруг се любим, където се срещнем. По гости, по градини. Без значение. Благодаря за книгата. Лия побърза да прекъсне този разговор. Прехвърли ръка върху раменете ми, жест на мъж, който й беше присъщ и който някога обичах. Какво ще пием? Аз иски, каза Роберта. Не ми харесваше тази красива жена. Виждах, че и Стив остава безразличен към прелестите й свикнала да реагира бързо и да улавя и най-малките пукнатини в настроението, Лия каза. За първи път от цяла година опитвам да си създам празник. Опитай се да бъдеш весел. С какво се занимаваш? Попитах. Залива пазара с буклуци. Във вашите среди ги наричат кич. Какво прави с пазара? Попита Стив. Разнася стока, продължи да отговаря Роберта. Направи ми впечатление, че произнася стока ударение. Лия. Във Варна попаднах на мюре. Възрастна жена с протеза, така наречената стършил. Трябваше да купи на черно хиляда гердана. Ела след час, каза тя. Трябва да тегля пари. Оставих пакета в будката, изчаках я да се загуби по улицата с кривата си походка и влязох да закуся в насрещната сладкарница. Пет минути по-късно дойде милицията. Измъкнах се, отидох на гарата, обадих се на Борис да прибере колата, качих се на първия влак и с усилващ се страх тръгнах за София. 18 глава. Аз, Валят отрицателни и хулни рецензии. Обвиняват ме във всички смъртни грехове. Има критици, които предизвикват държавата да ме санкционира за обида на националното достоинство. В статията Хроника на един литературно-исторически блъв пише дословно: Дворецът и правителството приличат на оперетачен Бардак. Фердинанд и Стамбулов преследват по коридорите Мара Белчева едва ли не са свалени панталони. Ляпчев, Протогеров. Иванче Михайлов са банални престъпници гангстери, които водят борба за подялба на рулетки, монопол по тютюна, публични домове и сеят трупове по улиците на София за мафиотски цели, а не поради идейни и социални причини. Мълча, публично не реагирам. Намират се историци, които водят полемика в пресата и се опитват да докажат правотата ми. Литературен фронт, втори път ми предлага терен за отговор. Продължавам да мълча. Ще използвам вестника след рецензията на професор Латин. Не мога да си обясня апатията му. Може би се е отказал да пише. Лия. Роберта е наркоманка, но при постоянния страх, в който живеем, няма по-добро спасение. Опитвам рядко и само малки дози. Няма да стана фен на този порок. Преследваме ужасен страх. Сърцето ми се обръща колкото пъти се звънне на вратата. Въпреки това, пътувам непрекъснато. Купих на старо Peugeot 404, доста запазено, но тапицерията плаче за смяна. Разучих всеки метър от шосетата на страната, включително черните и така наречените пожарни пътища, по които често се налага да се измъквам. Познават ме твърде много производители, непрекъснато има процеси. Примката се затяга все по-здраво. Отново опитвам да търся работа. В телевизията и в някои от външно-търговските фирми направо ми отказват. За втори път кандидатствам за барман, но се налага да чакам за резултат. Роберта се обади. Ще остана да спя у вас. Няма да бъда сама и кой знае дали ще спя. Вечерта започна кротко, но мило. Любовникът на Роберта ме предпочита и, понеже е простак, не го крие. Става все по-настойчив. Роберта излиза, а като се връща по очите и познавам, че е взела стъв. Лицето й изразява върховно безразличие. Сяда пие, мълчи. След малко ще добие лъвската маска и ще изпадне в нирвана. След малко ще е късно. Ела, Помъквам я в банята, отварям чантата и инжектирам 1 мг. Предпочитам миражите на опята пред комплиментите на онзи простак. Не помня лицето му. Събуждам се от студ. Гола съм. Роберта спи в стола, онзи тип е правил любов с мен. Господи Боже мой, къпя се дълго, идва ми да се дезинфекцирам. Слагам Роберта в леглото. Лягам до нея. Ние сме две птички, които нито могат да летят, нито да пеят, нито стават за ядене. Искам нормална къща, мъж и дете. Искам да не ме е страх. Страх ме е. Ако не свърши тази нощ, ще пукна от напрежение. Ставам пуша. Обаждам се на Иван. Ти си луда, казва той. Знаеш ли колко е часът? Искам да дойда при тебе, но аз не искам, отговаря бившият ми съпруг. Лягам до Роберта, прегръщам я и заспивам. Аз най-накрая се появи и статията на латин. Тонът е мек, но за това пък е снисходителен и действа много по-силно. Нарича романа «Упражнение по история», «Героите», «Самотните призраци на болната авторова фантазия». Сядам да пиша отговор. Предупреждавам Литературен фронт да ми запази място и в продължение на две нощи и един ден подготвям репликите. Излиза ту злобно, ту високопарно, не успявам да научкам тона, късам седми вариант. Най-мъчителният процес е подреждането на опорните факти. Работих до три през нощта. Току-що бях заспал, когато се обадилия, Гласът ти звучеше пиянски. Поиска да дойде. Отказах и. Потърсих я на сутринта. Нямаше никой. Отново седнах на бюрото. Написах отворено писмо до моите критици. Историята е сбор от факти, но тълкуването й я прави класова или дворцова, елитарна или плебейска, лакейска или революционна. Ако съм погледнал на някои събития, като на нис от безсмислена жестокост, и съм ги описал с приемите на гангстерската литература, значи аз, Иван Троев, така чувствам тези събития и изразявам своето отношение към тях. Това е мое право, право на историята да търпи нюанси, право на литературата да създава и оформя историята. Всичко останало е пошилка и лай на кучета след Керван, ваш Иван Троев. Занесох писмото в редакцията. Настана смут, събраха се наред колегия, преседяха в мадруване цели 4 часа, все пак решиха да поместят бележката. В сряда вечер отидох в Съюза, за да взема брой от вестника. Заведението коментираше отговора. Имаше недоволни. Без да го казват, знаех, че считат бележката за памфлет, че смятат тона и за грандомански или поне нескромен, но се намираха и такива, които дойдоха да изразят подкрепата си. Други злорадо подхвърлиха. Едва сега ще се чуе лай. Към 9 часа влязоха Стив и Зоя. Бяха поканили карови на вечеря. Седнах при тях. Ти си кадърен мъж, каза Дяков но рядко съм срещал по-нетактичен и по-наивен човек от тебе. Може би само Васил Каров. Защо не? Каза Васил. Ако нашата порода изчезне, светът ще загуби от разнообразието си. По-късно Елена Карова каза. В туалетната чух разговора на две жени. Едната казваше, Строев е свършено. Сериозно ли те заплашва чак такава опасност? Не, отговори Васил. Докато вижда и чува, и ръцете му са на мястото си, нищо не го заплашва. Вие сте безнадежни и наивници каза Стив. Лицето му изразяваше огорчение. Лия, получила се е тежка пробойна. Стопаните са прибрали голяма част от производителите. С някой от тях съм свързана лично. Борис Латев е следствен. Отивам да търси Борис Попов. Отваря ми жена му, появяват се и две деца. Къщата изглежда весела, цари добро настроени. Търся вашия съпруг. Попова ме кани любезно, влизам в елегантен хол, виждам скъпи картини, включително от приятеля на Иван. Васил Каров. Седнете, казва Попова. Бори се в банята. Ще пиете ли кафе? Кима ми чакам. Дъщеря ни ми показва играчките си, но аз нямам нерви за деца и едва се въздържам да не я изгоня. Попова се връща с кафетата, наднича през една от страничните врати, вика «Побързай, бори се, имаш гости», сервира усмихната. Днес мъжете прекарват пред огледалото повече време от нас. Колко захар? Една лъжичка. Влиза Борис по халат. Свеж, отдалече ухае на парфюм, още мократа му коса е прибрана зад ушите. Прилича по-скоро на проспериращ интелектуалец, отколкото на мошеник от непманския браш. О, Лия, добре дошла! Целува ми ръка! Какво те води у нас? Децата го връхлитат из засада, висят по ръцете му, малтретират го, но това сякаш му доставя удоволствие. Бих искала да поговоря с теб по работа. Слушам те! Борис освобождава едната си ръка от децата и разбърква кафето. Работата е деликатна. Бих предпочела да говоря насаме. Аз нямам тайни от Мария, казва го машинално, умът му е другаде. Говори спокойно. Ще изляза, казва Попова, но Борис я задържа за ръката. Провалихте ли се? Нервите ми не издържат. Провалихме се, и ти включително. Борис прихва, смехът му е весел, думите ми не предизвикват страх у него. И аз. Защо по дяволите, ако си любезна да ми кажеш? Защото утре стопаните ще почукат и на твоята врата. Така ли? И какво ще искат от мен? Отчет за фактурите на наличността на връзките. Във всеки момент съм готов да задоволя любопитството им. Видът му показва пълна увереност в казаното. Целият бранш е в затвора, а ти симулираш спокойствие. Пред кого разиграваш този номер? Борис остави сина си на килима, стана, запали цигара, усмихна се окоръжително на жена си. Има си хора за затвора, моето момиче. Но Борис Попов не е от тях. Аз имам семейство, свикнал съм на удобства, пие скъп алкохол, ползвам внос на козметика и така нататък. Ако един човек реши да запази навиците си, трябва да се пази от алчност и да не допуска да падне в трапа. Аз не съм допускал и няма да допусна. Запомни го добре. Борис допи кафето, седна. Лицето му за миг не промени настроението си, гласът, мекотата. Искам да ти кажа нещо, ама наистина частно. Доколкото виждам, ти си човек от нашата порода. Браншът е пълен с простаци. А кой трябва да лежи в затвора, ако не простакът? Не оставяй никъде писмени доказателства. Говори колкото може по-малко и се пази от алчност. Тогава угрозата от затвор няма да съществува и за теб. Борис отново взе сина си на ръце и предостави коляното си на малката. Сега, ако нямаш кой знае какви планове, Мария, и аз те каним да останеш за обяд. Спокойствието и коражът му ми късаха нервите. Благодарих, извиних се с несъществуващи ангажименти и си отидох. В Бразилия заварих Роберта. Изглеждаше спокойна, но ръцете й трепереха. При наркоманите е трудно да се определи къде свършва страхът и къде започва гладът за стъв. Предадох и разговора с Попов. Роберта каза, той по традиция остава чист. В средите е известен като екзраха. Свободата може би предпочита караджата, но за да останеш на свобода, което е съвсем друго, иска се да бъдеш екзарх. Аз, Моята бележка е предизвикала масово възмущение. Показаха ми оплакванията. За чест на Латин, той не беше реагирал на репликата. Посъветваха ме да се скрия докато се усмирят духовете. Един от най-добрите начини да изчезна, беше да приема службата в културния център в Прага. Беше вторник сутринта. Обещах до четвъртък да дам отговор. Вдигнах се и отидох у Латин. Отвори ми жена му, въведеме в спалнята. Професорът беше налегло. Държиш се като копелдак. Каза, като ме видя, но нито в гласа му, нито в очите имаше злоба. Не ти овря главата, а. Не! Ела, седни! Ако ти беше овряла, нямаше да те уважавам. Човек, който не устоява позициите си, е мухлю, а аз мразя мухлювците. Предпочитам копалдаците като теб. На времето и аз бях във вашата банда. Седнах до леглото му. Латина донесе водка, лед и тоник, пих. И какво? Разлаяха ли се кучетата? Разбира се, но на тебе как се изразяваха сега. Не ти пука, нали? Не особено. Получих предложение да замина за Прага в центъра. Приели? Не още, но ще приема. Такова отсъствие не може да не действа освежително. Латин се замисли и дълго не чух гласа му. Ще трябва да отложиш това пътуване. Защо? След нова пауза професорът каза. Щях да те търся. Във връзка с Романа. Във връзка с Лия. Изтръпнах. Лия! Обади се, зетми. Предупреди ли го, че отново ще трябва да я пораздрусат. Дано не се окаже сериозно. Допих водката и хукнах да я търся. Късно, Лия отново беше прибрана за следствие. 19 глава. Лия. Изгаряме студен огън. Треперя. Имам нужда от стъв. Жълти котки разкъсват стомаха ми. Боли ме душата. Първо римско хат ен аксадент. Катастрофирах. Англ лежа в затвора. И те лежат. Курви, крадли, изметът на света. Утре е делото изгаряме студеният огън на страха. Аз, любов, защо ме е срам от тази дума? Започвам да си давам сметка, че инерцията, лошото настроение, треперещите ръце не са нищо друго, освен обич и болка. Пия трето кафе и гледам фасадата на съдебната палата. В този момент там съдят лия. Делото се води десети ден. Разпитват стотици свидетели. Зад гърба си чувам разговора на двама от тях. Предричат 10 години затвор за Борис Латев. Аналия мина 12. Всеки момент ще се появи адвокатът и аз ще получа съобщение. Лия не иска да присъствам на делото, но аз съм тук и с нищо не мога да й помогна. Лия, не виждам лица, не чувам гласове, страх ме е от затвора. Тази вечер ще преспя в централния, а утре сутрин по етапен реч ще ме закарат в Сливенския за цяла година. Накрая успяха да ме осъдят. Една година летаргия. А после. Още на първия полет трябваше да забравя да се върна. Сега, вместо да се чудя как да заспя на този вонящ нар, щях да гледам телевизия в някоя лондонска квартира. Ако успея да избягам, ще отида в Лондон. Аз, вместо за прага, заминавам за Сливен. Подготвям вариант за разминаване за местната сцена и досаждам на директора на затвора с молби за свиждане. Родителите на Лия не се появиха нито на делото, нито в приемните дни. Лия мълчи и изглежда добре, приема храната и парите, които и нося. Изтича деветият месец. След няколко дни е 9 септември. В затвора чакат амнистия. Ще се опитам да се намеся в живота й. Ще й направя деца и тогава. Кой може да предвиди какво ще стане тогава? Лия. Пенитенциари. Тази невинна дума на латински означава затвор. Работя в шивалнята. Тук няма нужда от филолози, стюардеси, манекени, пласьори. Тук няма нужда от нищо. Вчера освободиха голяма група жени. Предимно нарушения от общ характер. Ние със стопанските престъпления оставаме да чакаме. От някакъв високоговорител чувам битълсите. Има места, които ще запомня за цял живот. Въпреки, че нещо се е променило, нещо завинаги, но не към по-добро. Нещо си е отишло, но и нещо е останало. Нещо не е вред с мен. Щом от отличничка в филологията можах да се превърна в невзрачна затворничка на сливенския пенитенциари. Аз, утре-сутрин лия ще бъде свободна. Въртя се в леглото, ставам чета. Хотелският бар е затворен отдавна. Качвам се на пежето и бавно пътувам към сините камъни, чакам разсъмването. Лошо ми е от нерви. Изпил съм цяла опаковка сода бикарбунат, а стомахът ми продължава да ври. Завивам и тръгвам обратно. Прибирам се, сядам да пише. Върнал съм се на зарязания роман за крадеца. Разгръщам наказателно право на професор Ненов и търся определение на вината. Вината се проявява или като умисъл, или като непредпазливост. Отново хуквам из хотелската стая. Като субект Лия е абсолютно лишена от чувството за самозащита, а това я поставя в някаква по-специална категория хора. Такива не бива да бъдат съдени, а може би лекувани. Отново лягам. Имам чувството, най-накрая, че знам от какво се нуждае Лия и може би заради това съзнание аз, Иван Троев, обичам жена си още повече. Обичам я лудо, Лия. Не мога да се преборя с омразата си към този човек. Иван Троев. Дори името ми звучи противно. Живеем в къмпинг каваците. Разхождаме се по брега. Времето захладява. Морето е бурно. Не е за плаш. Иван пише някаква глупост за кръци и затворници. В негово отсъствие хвърлям по едно око, и виждам колко непознат и чужд е на тази страна от живота. Как може този физически силен човек да има толкова книжно отношение към света? Чувствам усилията му да ме уневини. Не се заемам да го отварям, но едва потискам смеха си. Начетът в бара бил по вина на Петър Антов, провалът с Йохан идвал от укритието на самоличността му, в авиацията ме провалила лъчността на Владимир Панев, в модата, престъпната безотговорност на Жак, а за да се хвана с пласиорство, бил виновен не друг, а той самият. Изоставил ме в мига, когато ми бил най-нужен. Горкият наивник. Търси Роберта по телефона. Не намирам никого, но Борис Попов ме успокоява. Роберта е свободна. Иван се бръсне. След малко ще слезем в ресторанта. Пия и мълча. Този нещастник си мисли, че ме измъчва чувството за вина. Аз, Лия, тази вечер е важна за мен. Искам да ти призная, че през всичките тези години съм мислил за тебе. Обичам те. Можеш ли да ми повярваш? Да, каза Лия. Знаеш какво мисля за премеждията, които изкара. Аз не те виня за нищо. Знам, Иване. Това, което не знаеш, е, че искам да се оженим. Грешиш и това знам. Казвал съм ти го. Не, но знам, че мислиш по този въпрос. Знаеш ли отговора си? Да, и то е не. Защо ми отказваш, Лия? Утре или в други ден това, което наричаш премеждие, ще бъде приспано в съзнанието ти, но при първия скандал ще изплува. Ще хвърлиш в лицето ми упреци, които не мога да понеса. Знаеш, че това не е вярно. Лия стана. Ако ме обичаш, трябва да ме разбереш. Мълчах. Какво значение имаше, щях ли да разбера или не? В онзи миг аз мислех единствено за собствения си провал, за годините, които прекарах в сянката на тази жена, и с нарастващ яд откривах вината. Вина можеше да бъде непредпазливостта, но вина беше и глад за престъпно деяние, любов към вината. Ти или си луда, или роден престъпник. Едно от двете, кимна Лия. Нека не се караме. Ела да пием нещо. Утре се връщам в София. Не искам да се разделим като врагове. Аз те обичам, Лия, но това не е достатъчно. Повярвай ми, по-добре е да оставим за утре този разговор. До София предстоят 4 часа шофиране. Лия, къщата ми е пълна с хора. Роберта прави любов в спалнята. Трети ден съм в София. Някакви ръце ме опипват. Не виждам лицето, удрям, ръката ми попада в някакво ухо и отново оставам сама. Очите лютят, клепачите падат, студеният огън бавно ме залива. Жълтите тонове отново се размиват. Става наситено розово, красиво. Леко ми е изпитвам метален вкус, но скоро и той ще се разсее. Летим над Кипър. Морето е синьо, мастилено, Бялата коса на Божидар мегаделичка по бузата, силната ръка ме поддържа през кръста. Мама, татко и аз влизаме в стаята на баба Елена. Целувам я, играя си с големия и златен кръст. Татко пуши облегнат на маминото рамо. Оловният вкус изчезва. Въздухът без усилие прониква в гърдите, пред очите ми се движат призрачни тела. Вървим с баба Елена под краката ни е меко, вървим върху килим от листа. Баба ме води за ръка. Отначало е красиво. Но после казва: Лия, ти си голямо момиче, мама и татко се разделиха, ще трябва да свикнеш с тази мисъл. Жълто, металният вкус се връща. Роберта спи, навсякъде да се търкалят тела, уморена съм, лошо ми е. Излизам, въздухът ме освежава. Отивам в Славия, сядам до Иван, оставям ключа пред него. Иди вкъщи и изгони всички, които завариш. Всички. Ела да ме вземеш, ще те чакам тук. Иван става. Отива и се връща. Минало е повече от час. Ще пиеш ли нещо? пита той. Не ме оставяй сама. Ако остана сама, ще загина. Иван ме прегръща, чувствам топлината му, миризмата на тютюн, отпускам се, затварям очи. Искаш ли да отидем вкъщи? пита Иван. Мълча. Ако отворя уста, сълзите ми ще рукнат. Излизаме на въздух, вървим. Успях ли да премина моста? Страхът изчезва, студеният огън гасне, вървим свечерява се, огладнявам, Иван е до мен, отиваме вкъщи. Изпитвам доверие, а доверието ме изпълва с вдъхновение. 20 глава. Аз. Втори месец Лия не излиза от къщи. Виждам как се бори с глада за наркоза. Кой знае защо, вместо тази борба с видима победа да ме радва, всъщност ме дразни до смърт. Отново пия, не мога да работя, не мога да спя. Лия чувства настроенията ми. Иди се разходи, казва тя. Аз ще почета и ще си легна. Отивам в руския клуб. В красивата млада жена, която ми маха с ръка, трудно познавам мима Борисова. Сядам на свободния стол, целувам ръка на мима, стискам ръката на Антон Салабашев. Сега Антон изглежда друг, усмивката му е широко разтегната, очите ласкави. Четох: хроника за дърделеви. Поздравявам те. Възхитително чувство за исторически комизъм, гражданска смелост. Нека не ти звучи на хакано но според мен ти стана писател едва с тази книга. Мълча, поръчвам водка, чакам ги да доедат бифтеците си, да им сервират коняк с кафе. Как е лия? Питам има. Уморена е. Легна да спи. Бих искала да я видя. Какво ще правите в събота? Защо не дойдете на вечеря? Имаме ли нещо уговорено? Не, казва Антон. Ще ви чакаме. Пие мълчаливо. На масата сяда млада художничка, говорят за Париж, за общи познати, Допивам водката, плащам, обещавам да се явим на вечерята и си отивам. Не се прибирам вкъщи. Хлътвам в Славия, пия още три водки, дочаквам да затворят заведението и тръгвам, залитайки. Лия не спи. Очите й шарят неспокойно и търсят настроение по лицето ми. Тих са салабашеви, казвам. В събота сме канени на вечеря. Приели? Да. Ще ни чакат след 8. Лия мълчи, но аз знам, че това съобщение е всяло смут в душата й. Лия. От година и половина за първи път се опитвам да заприличам на жена. Правя маникюр, слагам грим, изкуствени мигли, отварям гардероба. Обувките, които имам, отдавна са демоде. Става ми лошо, не бях помислила за гардероба. Иван го няма от сутринта, а наближава 6 часа. Нещо става с него. Възвърна онова диво изражение, с което влезе първата вечер в бара. Мисля, че знам на какво се дължи промяната. Иван обичаше недостъпната, но ловимата, неразгадаема талия, а тази, която ляга и става с него, е прекършен от цвете. Кой поглежда смачкани цветя? Ще си отида. В понеделник вечерта Иван няма да ме завари тук. А започвам да го обичам. Избирам черна копринена блуза, черна плисирана пола, черни чорапи. Но с обувките не мога да направя нищо. Обувам старите и заставам пред огледалото. Преди две години бих казала, че изглеждам добре, но сега. Имаше нещо смешно, и тъжно в желанието на бедната жена да следва модата. Чувам ключ, появява се Иван. Застава зад мен, оглеждаме в огледалото. Изглеждаш чудесно, казва той. Мълча, умният мъж бързо разбира, когато нещо не е вред. Иван Троев е умен мъж. Какво има, не се ли харесваш? Обувките са демоде. Продават ли модни? Разбира се. Тръгвай. Бързо. Все още имаме време. Не, гласът ми трепери. Хубавите обувки са много скъпи. Тръгвай, Лия. Не ме интересува колко струват. Иван ме повлича за ръка. Излизаме. Страшни усилия ми струва потискането на сълзите. И въпреки всичко, в понеделник няма да ме намери в къщи. Аз, когато баща ми ме заведе в Рим преди 20 години, останах поразен от разликата в стандарта, каза Антон Салабашев. Трябваше ми време, за да изляза от кризата. За разлика от нашата сива тълпа, и с улиците на Италия се движеше елегантна и шарена публика. Сега тази пропаст не се чувства. Връщам се от Брюксел, все пак е един от първите градове на Европа. Мога да те уверя, че елегантните жени там не са облечени по-различно от Лия. Какво ще кажеш, Мария? Мима поклати глава. Не съди по Лия, тя винаги е била изрядно облечена. Нашата улица все още не може да се състезава с европейската. Говориш, сякаш живеем в Африка. Сърди се Антон. Но аз гледам реакцията на Лия и вътрешностите ми ликуват. Салабашеви изпадат в спор, стигат до грубости. Лия и аз се споглеждаме. Лия кима, ставам и прекъсвам спора. Мими, благодарим за вечерята. Тръгвате ли? Толкова рано, пита Антон. Утре сутрин имам работа. Мима и Лия ще се оговорят по телефона, кога да ни върнат визитата. Аз ще те потърся, предлага Мима. Излизаме на улицата. Топло е, мирише на пролет. Взимам Лия под ръка. Интересно, но тази вечер не изпитвам неприязан към нея. Как прекара? Питам аз. Добре. Лия се притиска до мен. Целувам я, отвръща страстно, дори хишно. Какво да правим? Единайсете. Искаш ли да идем на бар? Да. Тръгваме по-руски, вървим прегърнати, разминаваме се с тълпата. Знам, че мъжете се обръщат да я огледат. Виждам още нещо ново. Лия не се интересува от впечатлението, което произвежда. Да си идем да в казва пред бара. Не, искам да танцувам с тебе. Като тогава, на новогодишната нощ. Лицето й посивява. Лия е намразила спомените. Точно заради това трябва да се върнем ден по ден назад във времето, за да разчистим пътя към утре. Ако оставим неизживяна горчилката в миналото, утре горчилката ще стане отрова. Настаняват ни, тихо е. Оркестърът все още не е започнал работа. Защо ме намрази? Пита глухолия. Е. Никога не съм те мразил, как ти хрумна такава глупост? Не ме лъжи. Когато тичеше да ме вадиш, ме обичаше повече, отколкото сега, когато не си подавам носа вън от къщи. Тогава имах грижи около теб. Казвам със съзнанието, че лъжа. Сега имам грижи с работата. Не ми върви, виждаш. Един ред не мога да напиша. Това е част от истината. Как си го обясняваш ти? Прочетох война и мир, казва ли я. За пръв път. Срещнах такава мисъл. Ние обичаме хората не заради доброто, което те са ни направили, а заради доброто, което ние им правим. Не се позовава и на този циник. Мисълта е на Стърн, Толстоя цитира. Нямах какво да отговоря. Лия отида да поправи туалета си, оркестърът започна работа. Заведох я на дансинга, прегърнах я. Лия се сгуши на гърдите ми. Чувствах, че ще се опита да поднови разговора, но в никой случай в посоката, в която го поведе. Иване, имам една молба последната. Кълна ти се. Какво става с тебе, Лия? Моля те, използвай връзките си в Съюза. Нека ми възложат някакъв английски разказ за превод. Безделието ме убива. Оркестърът смени темата. В понеделник това ще бъде първата ми работа, казах аз. Лия вдигна глава за целувка. Знаеш ли какво мислех да направя в понеделник? Готвех се да те напусна. Лия. Превеждам случай в Палермо от Търскин Колдуел. Най-накрая ми възложиха самостоятелна книга. Петър прави сверката на английския и българския текст, Иван редактира окончателния вариант. Имам чувството, че работата върви. Дано това чувство не се окаже измамно. Иван пише в спалнята с памук в ушите. Моята машина го разсейва. Днес, най-късно утре, ще ударя последната точка и най-малко седмица няма да погледна книга. Ще помоля Иван да ме заведе в Петрич. Черешите са озрели вече. Аз. Лия работи с увлечение. С първите няколко разказа очупи българския си език и започна да пипа почти професионално. Не е често любива, не се дразни, когато я поправям. Опитва да схвана основанията на корекциите. А това ме кара да мисля, че ако не й умръзне, от нея ще излезе приличен преводач. Петър Вълков идва всеки ден. Влюбен е повече от всякога, но лия или е забравила, или не забелязва. Прави му кафе, говорят само по работа, после доста грубо казва, изчезвай, сядам да работя. И Петър, симулирайки, че острият и език го забавлява, наистина бърза да изчезне. Баща й се опитва да я хване по телефона. Моли ме да му ходатайствам за среща. Лия отговаря, прати го по дяволите. Работя. И въобще кажи му, че не искам да го виждам. Новата и страст е готвенето. Купих и готварска книга и от тогава не се е случвало два пъти да сготви едно и също меню. Чрез мима купи долари и се снабди с цялата гама на подправките. Кухнята мирише ту на къри, ту на базиликум, ту на каенски пипер. Предлагат я за член на кабинета на преводачите, но докато не я приемат, няма да й каже нищо. Лия все още не е в състояние да понесе и най-малкото разочарование. Лия, днес предадох случай в Палермо и взех за превод ловецът на микроби. Книга, посветена на дейността на пастьор. Истински ад. Ще ми трябват медицински и биологически речници. Къде по дяволите ще ги намеря? Освен да пише на мима в Брюксел, Иван е на съвет в киноцентъра. Ще отида да го взема и ще обядваме някъде на открито. Аз, харесват ли ти карначетата? Питам. Не особено. Направи ми едно удоволствие. Кажи. Навръщане ще караш ти, а аз ще пия малка сливова ракия. Дадено. Съгласявам се аз. Лия си я е като дете. Ракията веднага променят цвета на бузите й. Трябва да разпределим времето си. Това ще бъде напрегнато лято. И за мен пастьор ще ми разгони фамилията. Ако успея да преведа тази книга, ще поискам да ме приемат за член на академията, отдел микробиология. Ти ще бъдеш най-красивата академичка, казвам аз. Харесваш ли ме? Прелестна си. Целуни ме. Целувам я. Кога започват снимките? В края на юни. Още един месец. Трябва ли да правиш нов вариант? Сигурно. Във всеки случай юни ще бъда заед. А после? После ще идем във Варна. Варна. Не искаш ли? Предпочитам да идем някъде, само двамата. Ще върнем картите и ще идем другаде. Да речем, в Бълчик. Чудесно. Лия плеска с ръце. Още един детски жест, който някога обичах. И аз ще използвам юни. Ще опитам да вникна в стила и да намеря в речниците медицинските понятия. Искам да отида на курорт с чувството, че съм го заслужила. Заслужи го, казвам. А ако наистина бъдеш добро момиче, ще ти направя един подарък. Няма да отворя пастьор, докато не ми кажеш какъв ще бъде подаръкът. Бебе, чувствам пълно крушение, с труд потискам паниката си. Очите й се промениха, станаха сериозни, руменината слезе от лицето и дишането й се очисти. Наистина ли искаш дете? Разбира се, господи, аз съм подал лъжец. Тогава защо не искаш да се оженим? Кой ти е казвал, че не искам? Не си отворил дума досега. Имахме работа, забравях. Още на каваците ти казах, че искам да се оженим. Не ми напомня и за каваците. Ще направим така. Аз ще се обадя на доктора на Долийски, ще го помоля да изготви документите и ще взема дата за брак. Някой делник, съвсем скромно. Само ние и свидетелите. Искаш ли? Да. Кои ще вземем за кумове? Петър. Петър е влюбен в тебе. Глупости, още ли? Ти си сляпа. Добре, кой тогава? Какво ще кажеш за Васил и жена му? Васил Каров. Да, ще се съгласи ли? Остави на мен. е отново плесна с ръце. Значи, документите датата Карови. Ще им дадем обяд някъде. Ти ще сготвиш нещо вкъщи. Казвам, сигурен, че това ще я зарадва. Но аз самият не изпитвам никаква радост. Отново става сериозна. Трябва да помисля за менюто. Не сега вкъщи. Искаш ли да извикаме майка ти? След това ще идем при нея. Моите не искам да ги видя. Ще ти се разсърдя, ако ги поканиш зад гърба ми. Няма да ги каня. Това е всичко. Като че ли. А после целия юни усилена работа и в бълчик. Много обичам, когато знам какво имам да правя месеци напред. И после бебе, казвам аз. Лия се прави, че не чува, но руменината се връща на лицето й, ръцете й треперят, свежда поглед и се преструва, че търси нещо в чантата си. Премествам се до нея. Лия е притихнала, очакваща прегръдката. Ръката ми обгръща раманете й. Мълчим. В двора на ресторанта тичат деца, чувам. Реката тече обратно. И кой знае защо, това ми се струва смислено. Край. П. П. За сведение, лия е роди момче. 3 кг и 700 г. Дълго 54 см. На 9 февруари, под знака на водолея. Сина си нарекохме Васил в чест и от признателност към нашия приятел и кум Васил Каров. Иван Троев.